Първи в ефира ви казваме добро утро. Аз съм Христина Христова. Благодаря ви за избора да сте с нас. 5.55. Денят започва. Ето така. Ясно е, че все още нищо не е ясно. Кога и дали и какво правителство ще имаме. Продължаваме този разговор в студиото. Тук ще бъдат Николай Хаджигенов от Изправи се мутри вън и Тома Биков от ГЕРБ. И като казах, че въпросите са повече от отговорите, в тази следизборна ситуация ще ни ориентира и професор Екатерина Михайлова, експерт по конституционно право и политик от прехода, така че може да ни каже дали историята все пак се повтаря. Извън политическите разговори, разговор и за престъпността. Показно убийство в София, застреляха на светофар мъж в колата му, в която имало и дете. Криминалиста Ботю Ботев ще бъде тук, за да търсим с него и отговорите, да тръгнем по следите на това престъпление. Това и още ще видите в предаването. А ако отворите и сега нашата фейсбук страница, ще видите въпросът на деня. Питаме ви, трябва ли да се разберат партиите за съставяне на правителство? Васил Детелинов е редакторът ни днес, който ще следи за вашите отговори, но и въпроси, ако имате такива към гостите ни в студиото. Струмен Йовчев, по-късно ще направим обобщение както на коментарите ви, така и на останалите сюжети в социалните мрежи. Преди това обаче той ще ви каже новините днес. Здравей! Добро утро, Хриси, и добро утро на нашите зрители. Така както и ти каза, политическите теми днес ще бъдат водещи и при нас в новините ще очакваме Централната избирателна комисия да обяви окончателните резултати от парламентарните избори. Така ще стане ясно окончателно броят на мандатите на всяка една от партиите в новия парламент. Иначе 3556 са новозаразените с коронавирус при направени над 17 000 теста, което прави 20 на 100, което показва лек спад, но според мен това е леко заблуждава. Иначе вакцинираните у нас вече са над 533 000, а през последното денонощие са поставени още близо 14 000 дози. Подробностите след малко в новините. Последните новини около AstraZeneca също така ще коментираме в нашето предаване. Да, и в новините. Имаше извънреден щаб. Вчера знаете какво ново, ще ви кажем малко по-късно в предаването. Иво Бързаков влезе ентусиазиран от някои футболни срещи и сега ще ни каже за кои става въпрос. Здравей, Иво. Ами, да, ще си говорим за доста футбол в спортната емисия. Разбира се, не мина и без така доста голяма драма в двубоя между ЦСКА и Лудогорец за купата на България в полуфиналната му фаза. Първи матч от Лудогорец имаха претенции към съдията за неотсъдена дуспа в двубоя, както и два червени картона. Малко по-късно ще чуете какви точно са претенциите на Лудогорец за този двубой. ЦСКА обаче изпусна победата в този сблъсък, тъй като имаше доста добри ситуации. Мачове от Шампионската лига, много интригуващи. Този между Байер Мюнхен и ПСЖ, повторение на финала от миналия сезон, донесе изключителни шедьоври в сблъсъка и като цяло видяхме страхотен спектакъл. Под снега в Германия имаше сняг и на стадион Българска Лена, стадион Българска армия, стадион Българска Левски, стадион Българска армия. Повече от Павлета, може би. Да, всъщност всички имаха претенции към времето, май вчера. Павлета, здравей. Да, добро утро. Доста снежна пролет вчера, голяма част от страната. Днес времето ще остане хладно с температури по-ниски от обичайните за този период от годината. Освен това ще има и валежи, но предимно от дъжд. Къде точно ще вали и какви температури ни очакват днес, ще видите веднага след новините. Благодаря ти. Така започва деня днес. Останете с нас до 9. След изборните резултати, какво предлагат от ГЕРБ? Гост Тома Биков. Експертен кабинет или широка коалиция? Какво ще подкрепят Изправи се мутри вън? Разговор с Николай Хаджигенов. Политически предложения и юридически тълкования. Какво следва? Анализ на преподавателя по конституционно право и политик в годините на прехода, професор Екатерина Михайлова. След по-късното убийство в София. Какви са версиите? Говорим с топ-криминалиста Ботю Ботев. Наживо, кой отряза дърветата пред жилищен блок в столичния квартал Люлин? Българските щангисти отново по върховете. Какво стои зад златните медали от европейското по щанки в Москва? Хриси, отново към теб и поглед към
събитията от вчерашния ден. Те винаги ще бъдат в следващите дни обвързани с политика. Очевидно, това е темата, която ще следим днес в предаването. Затова ви питаме днес и на нашата фейсбук страница. Трябва ли да се разберат партиите за съставяне на правителство? Нещо, което ще коментираме, както ви казах, и по-късно. Тук с коалицията Изправи се мутри вън на Николай Хаджигенов ще ни бъде на гости. И имаме представител на управляващите, Тома Биков. Ще ги питаме и тях, разбира се, за това. Но първо към вашите мнения, защото те са много важни. В първите 5-6 минутки, 8 на публикуването на тази анкета, да видим как върви до момента гласуването ви. Първите 16 души от вас са гласували. Повечето смятат, че трябва партиите да се разберат за правителство. Да видим част от коментарите. Боби Николкин, разбира се, че да, в името на българския народ и игнорирайки политическото его, трябва да дължат ни го. Георги Георгиев, ако за всички тях водещо е желанието България да бъде стабилна, ако са наистина загрижени за нацията, а не за собственото си его, задължени са да намерят решение. Борислав Георгиев Бинев, според мен е най-правилно да се разберат партиите и да се сформира правителство за по-добър живот. Сега не знам, ще поздравя Павлета със следващият коментар. Ако може дълнощно Павлета Терзийска да е на екран, иначе се задават нови избори. К.Кико. Не знаех, че Павлета носи такава отговорност за предсрочни избори, но ако и тя не е знала, сега да разбере. С усмивка приключваме обзора до момента на анкетата ни и след малко ще се върнем отново на нея, за да погледнем от тук нататък и сюжетите, които се разиграха в вчерашния ден. Очевидно, както казахме, днес ще има своето развитие. Длъжни сме заради нашите избиратели да предложим вариант за управление. Това каза министър-председателя Бойко Борисов в началото на редовното правителствено заседание вчера и добави, цитирам, от тук нататък колегата политик Слави Трифонов трябва да излезе да си поема отговорност. Заради първото място, което народът отново отреди на ГЕРБ, Борисов заяви, че е дължен да предложи вариант за управление, който от всичко чуто обаче едва ли щял да бъде прият. Тук нататък с над половин милион избиратели, колегата, политик Слави Трифонов, трябва да издаде си поема отговорност. Дали е първи или втори случай, няма никакво значение. Ние ще предложиме, те няма да го изберат и ще дойде той наред. Затова най-колегиално го моля да почнат да си правят състава на правителството, мнозинството, кой ще е председател на парламента, на комисиите, министри, замминистри, областни управители. Това е много тежка, сложна задача. И изисква определено време. Така че да не дезертират, да не се оправдават, че не им достигат гласове, нещо повече. Ако толкова им е нужно за нещо, съм готов да имам 10 дежурни депутати, които да ги подкрепят. За него било важно да има стабилно управление, каза още Борисов, въпреки че отново прогнозира, както и в изборната нощ, че това ще прилича на кабинета Орешарски и то даже в още по-лош по думите му вариант. Прозвуча и обвинение в политическа безотговорност към партиите, които в момента говорят за нови избори в условия на неочумяла пандемия. Според Борисов, при ни нови избори и без работещ парламент, хората ще видят безотговорността и страха на опонентите му. Сега по думите му всички антигерб партии имали чудесната възможност да направят огромно мнозинство от над 200 гласа, вместо да стоят отстрани и да намират кусури. Ако не го направят, това означава, че те искат да хвърлят държавата в хаос, искат да показват, че не са способни да управляват. И това ще, мили колеги, наши опоненти, ще ви се върне в обратен знак на изборите. Защото хората, които са казали, искаме промяна, искаме да са други, искаме да видим други как се справят, в момента са ви дали тази прекрасна възможност. Направете го! Ако толкова ги било страх, обаче Борисов припомни, че всички говорили преди за Велико народно събрание. Затова и предложи, като се събере парламента, да гласува свикване на Велико народно събрание и то с проекта за конституция на президента Радев. Свикваме Велико народно събрание, решаваме всички проблеми, защото там половината са мажоритарни гласове и почваме на чисто. Ето това са варианти, които политиците би трябвало да разгледат.
Протестите били лесно нещо, но някой трябвало и да работи и сега било ред на опонентите му, каза още Бойко Борисов. Лидера на партията Има да такъв народ, Слави Трифонов, с първи коментар след резултатите от изборите, направи го във Фейсбук, коментираха и от коалицията Изправи се, мутри вън. Вижте обобщението на Десислава Маркова. В публикацията си той казва, че отговаря на различни политически изказвания и продължение от последните дни с думите, че има много ясна законова процедура, упомената в Конституцията и ние съвсем логично я спазваме и вървим по нея. Според Майя Манолова от Изправи се, мутри вън, Бойко Борисов вече не е в позиция да определя дневния ред нито на държавата, нито на парламента. Тя казва, че принципно ще подкрепят кабинет, излъчен от Има такъв народ, но все пак очакват да видят конкретното предложение. Манолова смята, че Борисов иска свикване на Великото народно събрание, за да остане премиер до живот. Неговите предложения за Велико народно събрание звучат абсурдно и абсолютно неадекватно. Какъв е неговият конституционен проект? Какво смята той да промени в държавното устройство, за да се налага Велико народно събрание? Това не чухме. Може би смята да промени член първи, в който да се запише, че Борисов е премиер до живот. От ДПС днес не коментираха, но във Фейсбука си лидерът на движението Мустафа Карадая след изборния ден е публикувал слово на почетния председател на движението Ахмед Доган по повод настъпването на 2019 година. В него той казва, че стратегическият приоритет на България е ускореното догонващо развитие. Но нито една партия няма необходимия политически и експертен капацитет за постигането на тази цел, но казва, че българския парламент като цяло има този ресурс и споменава над слова на парламент, че обединението прави силата. Преди две години Доган казва, програмният парламентарен кабинет за ускорено догонващо развитие е сериозен тест за това, доколко политиците са готови да надмогнат партийно-политическото си его, за да се направи нещо съществено за стандарта на живот на хората и да им се покаже, че има светлина в тунела. И към другата основна тема в днешното ни предаване става дума за ваксините и тези на AstraZeneca. Ползата от ваксината на AstraZeneca надвишава многократно рисковете от страничните ефекти на препарата. Необичайните случаи на тромбози трябва да бъдат изброени като много редки нежелателни реакции. Това е последното заключение на Европейската агенция по лекарствата за препарата на AstraZeneca. Едно от възможните обяснения за осложненията е реакцията на имунната система на ваксинираните. Въпреки това от агенцията посочва, че препаратът продължава да е ефективен и да спасява човешки животи. Експертите ще продължат да анализират докладваните случаи на тромбози. Заключихме, че съобщените случаи на необичайно съсирване след вакцинация с AstraZeneca трябва да бъдат посочени като възможни странични ефекти. Както казахме и миналата седмица, събрахме експертна група от различни специалисти. На базата на съществуващите досега доказателства, връзка между специфични рискови фактори като възраст, пол или предишни заболявания не може да бъде открита. Възможно обяснение на тези странични ефекти е имунен отговор на ваксината. Министър на здравеопазването професор Костадин Ангелов свика извънредно заседание на Националния вакцинационен щаб във връзка с информацията, изнесена от Европейската агенция по лекарствата по отношение на Оксфордската ваксина. Решението на българските здравни власти – ваксината да се прилага с повишено внимание. Кабинетът е на втория етаж в болницата и работи всеки ден от 10 до 16 часа с предварително записване по телефона. Телефона непрекъснато звъни, но възрастните хора се записват за вакцинация с РНК-ваксините, тези на Pfizer и на Moderna. Най-вероятно заради кампанията, която се разрази във връзка с ваксините на AstraZeneca, има отлив от тях. Поради заболяване не мога да се запиша с AstraZeneca и трябва да чакам РНК-ваксини, обаче вече упорито един месец не мога да намеря пробив в системата, въпреки че лекарите ми го препоръчват. Един единствен човек дойде, който беше решил да се вакцинира, но пък той не се беше предварително записал и докато го сваляха в другия кабинет на болницата, защото има още един такъв за масово вакциниране с AstraZeneca, той се отказа. Според лекарите обаче сега не е време да се колебаем и да избираме между ваксините. Ваксината е единственото лекарство за COVID на този етап. И като гледат броя на разболяващите се, броя на постъпващите в болницата и тежкото протичане, завършващо с фатален край, аз им препоръчвам да изберат ваксината, която в момента е налична.
До края на деня все пак се появиха още двама възрастни над 80 години и поискаха да се вакцинират с AstraZeneca. Кабинетът ще продължи да работи в очакване и на други ваксини. И към тема с продължение. След фаталния инцидент, при който оголен кабел от незаконен павилион уби момче в на столичен булевард, тази седмица прекъснаха тока на 15 павилиона в Младост. Предстои изключването на мрежата и на още над 50. Вече втори ден павилионите пред блок 350 в Младост са без ток. Хората са предупредени за предстоящото спиране, но не смятат, че обектите им са незаконни, защото от повече от 20 години плащат наем на общината. Първо чрез договор за използване на терените, а след това с едногодишни споразумения и месечно обезщетение. За тези 30 години всички са си плащали найми, ток, вода, всички данъци. И в един момент, когато кмета и предишната администрация, и по-предишната администрация са ги наказвали и са му увеличавали данъците, сега в един момент се оказа, че това, което те са вложили тук, е незаконно. Мислим да си потърсим правата в съда, защото ние имаме договор с ЧЕС. Не е столична община да има договор с ЧЕС. Никой няма заповед. 3 или 4 жалби съм пуснал до кмета и той до този момент не се е произнесъл по никакъв въпрос. Част от наемателите вече са напуснали обектите си. Други се опитват да продадат последната си стока без ток. Касовите апарати на тази будка за кафе са на батерии, а от цветарския магазин си купиха кучан, касови бележки и индиго. Ангелина Анчева от павилиона Звестници пък не издържа на студа и затвори още на обяд. В бистрото, което също се води преместваем обект, стоката скоро ще отиде в Букука. Над 250 подписа са събрани ресторанта да не бъде премахван. От районната администрация Младост обясниха, че когато някога е било издадено разрешението за поставяне на обектите, е трябвало собствениците да ги въведат в експлоатация. Не им е въведен, т.е. имат изтекли споразумения или договори за отдаване под наем на терен общинска собственост, а терен общинска собственост се отдава само чрез конкурс. Разрешенията за поставяне са им изтекли, тъй това не е наем, а обезщетение за ползване на обекта, докато го ползва и докато не се премахне, защото е незаконен. В края на март главният архитект на София Здравко Здравков е изпратил писмо до район Младост, с което разпорежда установяването именно на такива обекти, а след това и спирането на тока. Така общината иска да гарантира законност и безопасност на всички преместваеми обекти на територията на столичната община. За терените предстои да се проведе конкурс. До тогава обаче десетки търговци остават без препитание. И към един сюжет от Благоевград. Общински съветник от Благоевград осъди България в Страсбург за 10 000 лева. Причината – нарушено право на изразяване на позиция. Припомням, че преди 8 години Калоян Хаджийски беше глобен от българския съд за това, че преобрази паметника на Димитър Благоев в Дядо Мраз. На Коледа през 2013 година Калоян Хаджийски вижда паметника на Димитър Благоев, оцветен в червено и бяло като Дядо Мраз. Решава да постави коледна шапка и чувал с надпис «Оставка», като така изразява несъгласието си срещу тогавашното управление на служебното правителство на Пламен Орешарски. Полицията ме вика 2-3 пъти в полицията, при които писах показания, давах устни и писмени и на третия път ме задържаха, оставиха ме в килиите, а след това ми образуваха дело по УБДХ от 63-та година закон. Възмутен от факта, че го лишават от това да бъде с семейството си на един от най-светлите християнски празници – Коледа, Хаджийски решава да заведе дело срещу страната ни в Страсбург. В случая на господин Хаджийски нашите съдии не са разпознали упражняването на правото на политическа сатира и на изразяване на политическо мнение от хулиганството. И като че ли решаващо беше точно това, че казусът възниква по време на протести, масови протести срещу правителството на Орешарски и именно това е един символен акт, с който се иска оставката на правителството, подкрепено тогава от Социалистическата партия. 8 години след случая идва и решението в полза на Хаджийски. С част от спечелените 10 000 лева от делото, мъжът ще заплати разноските на адвоката си, а останалата сума ще дари. Ще дъра за домове за деца, имам някои инициативи свързани с черкви и така нататък мероприятия. Това са пари, които не ми принадлежат. Победата е морална. Преди дни Калоян Хаджийски завел още едно дело в Страсбург. Този път заради обвинение в хулиганство по време на протест, на който хвърлял яйца по офис на политическа партия в Благоевград.
Запазва се потенциалът на значително военно противопоставяне в Черноморския регион. Извода е на доклада за състоянието на отбраната и въоръжените сили. В документа пише също, че страната ни е обект на хибридни атаки, купува подводница и не успява да попълни състава на сухопътните си сили. Черноморския регион е сред основните източници на напрежение според военните. Нарушеният военно-стратегически баланс в региона на Черно море според военните е една от основните заплахи пред сигурността на България. Противопоставянето в източна Украина, милитаризацията на незаконно анексирания Крим, замразените конфликти в Приднестровието, Абхазия и Южна Осетия са основни дестабилизиращи фактори. Руската армия цялата се намира в проверка на бойната готовност. Следващите 3 месеца се предвижда да се проведат около 4000 учения. Сериозно е положението на украинско-руската граница. Там също така е струпана военна групировка, която предизвиква сериозно. Черноморския флот е с много нараснал ударен потенциал. Остава възможността за значително военно противопоставяне, а пандемията ограничава възможностите на дипломацията да регулира конфликтите в региона. НАТО и Европейския съюз остават основен източник на сигурност за България. Русия спря да вярва в идеята за сътрудничество с нас и това беше видимо при употребата на военна сила срещу Грузия през 2008 година и агресивните действия срещу Украина и незаконното анексиране на Крим през 2014. България проучва възможността да купи подводница, а по съвместен проект с Гърция и Франция и подводни безпилотни апарати. У нас не трябват далекобойни брегови ракетни комплекси. Нужни са също така и съвременни средства за противовъздушна и противоракетна отбрана от типа на Патриот. Тревожно нисък е окомплектования състав на сухопътните войски, малко над 74%, а резерва е пълен едва 13%. Нека отново да погледнем към нашата фейсбук страница и към въпроса на деня. Днес ви питаме, трябва ли да се разберат партиите за съставяне на правителство? Какво е вашето мнение? Гласувайте с да и с не. За сега гласовете са повече в полза на това, че партиите трябва да се разберат за коалиционно правителство или някакво правителство, така че да има стабилност в следващите месеци. Нека да прочем и част от коментарите. Иванка Иванова. Не и няма как да се разберат. Наистина ви разбирам, че искате да си пълните предаванията, но и вие сте виновни за статуквото. Само давате политически трупове и дразните ли дразните хората. Нека бъдем добри, нека сме обективни и да създадем ново и чисто общество. Всичко е ясно, ще има нови избори, защото ни писна от корупция, фалш и беззаконност. Благодаря ви, госпожо Иванова, за това мнение. В крайна сметка, нашата работа е да задаваме въпросите на вас, нашите зрители, затова и каним различни политически партии и техните представители в нашето студио. Радваме се, че някои от тях и откликват на поканите. Ни разбира се. Деян Йотов, в крайна сметка идеята на политиката е не да само да печелиш изборите, а да формираш и стабилно управление, експертно в скоби, макар и в трудна конфигурация, предлагайки политики за управление. Милен Милчев, според мен трябва да се създаде правителство поне до есента и тогава избори 2-1. Вили Велинова с краткото да, Румяна Делчева също смята, че трябва да се разберат партиите. Женя Попова, според мен, стига надскачания, седат на една маса и се разбират. Живко Иванов, няма как да се разберат. Всяка партия си има цели и интереси. Така или иначе ще се получи разминаване. Следват нови избори на есен. Трябва да има утвърден 50% водач, лидер на партия. Както ви казах, по-късно в предаването тук ще бъде Николай Хаджигенов от Изправи се мутри вън, също така Тома Биков от ГЕРБ. Така че ако имате някакви въпроси към тях, може да ги задавате на нашата фейсбук страница. Редакторът ни днес, Васил Детелинов, очаква вашите както коментари, въпроси, така и гласуването ви в анкетата. По-късно ще погледнем отново към резултатите от нея. Вече Павлета Терзийска отново всъщност е в студиото, за да ни каже какви температури са и в момента навън и какви може да се надяваме да станат в деня. Здравей! Добро утро! Нека да започнем с един много красив кадър. И пролет, и зима е тези дни времето в страната. И фотографът на БНТ Деси Колелиева е увила много точно променливото време. И сега ще видим на ето този пролетно-снежен кадър. Оправдаха се предупрежденията и за много силен северозападен вятър вчера в страната и за рязко застудяване, при което на много места, включително и в София, дъждът се примесваше или временно преминаваше в сняг.
Сутрешните часове днес все пак облаците ще дадат шанс и на слънцето да се покаже, но след обед, а над източните райони почти през целия ден ще има по-плътна облачност. До вечерта все още на отделни места ще вали слаб дъжд, а в планините и сняг. И днес обаче ще остане ветровито. Виждаме поривите на вятъра вчера в страната. Пазарджик 76 км в час, а на Калиакра 72, колкото и в Оряхово и Русе, Кърджали, Свищов над 60 км в час бяха поривите на вятъра. Така че и днес северозападен вятър, силен в страната, едва при вечер ще отслабне. А сега ще видим и максималните температури днес. Отново по-ниски от обичайните за период. Както виждаш, това са минималните, ето ги сега и максималните едва между 6 и 11 градуса, в Сандански около 12 градуса. А ако ще излизате рано тази сутрин, се пригответе за температури около от 0 до плюс 5 градуса. Най-студено към момента е в Драгоман, минус 2 градуса, както и тук в София, където температурата е градус под 0. Изобщо не може да се каже, че е пролет навън. Надяваме се, че това са последните напъни на зимата, да си върне топлото време, което имахме в някои типично зимни месеци. Да, но нека сега да погледнем и каква беше обстановката и как я видяха хората в фейсбук страници, различни фейсбук страници. Да. Сега показваме ситуацията в София вчера, където след 5-6 градуса през деня температурата падна до минус 1, валя сняг, после изгря слънце и температурата стигна пак до плюс 4 градуса. Така че много шарено време вчера в страната, определено. Да. Доста разнообразно. Особено за от нас, на които ми се налага да дремнат по обед горе-долу и се събудят по едно време след обед в различни сезони. В различни сезони, да, наистина, точно да. Много правилно си изказа. Преплитане на сезоните имаме тези дни. Сега виждаме и кадри от Разград от вчера, където също имаше валежи. И цъфнели дървета, виждаме на заден фон. Ами да, това е положението. Април месец е това тази година. А иначе, студ обхвана в последните дни и части от Западна и Централна Европа. Нека сега да погледнем и как се развиха нещата във времето. Сега, на сателитната снимка много добре се вижда как облачният фронт, последван от много студен въздух от север, е на път към Алпийската дъга и да върне съответно обратно зимата тази седмица там. Снимката е от понеделник и прогнозите се оказаха много точни. Сняг и ниски температури в централноевропейските страни. На места днес там също ще вали. А ето сега и един рекорд за месец април. Минус 33 градуса и 5 десети на хижа Капана Маргарита, която се намира в планинския масив Монте Роза, разположен в италианско-швейцарската граница в Алпите, на надморска височина 4554 метра. И нещо любопитно за тази хижа, това е постройката, която се намира на най-висока надморска височина в Европа. Над 4500 метра, Хрис. Да си запази този рекорд там. Ние не го искаме. Не го преследваме. При нас чак толкова ниски температури нямаше. Да погледнем и към ситуацията на Балканите сега. Средиземноморският циклон, който причини валежите и у нас, ще се изнася на изток от полуострова и ще определя времето днес само в югоизточните райони. Предупреждение за опасно време е издадено обаче в голяма част от западната част на полуострова, както и в цяла Гърция. В южната ни съседка жълт код е в сила заради силен вятър и обилни дъждове, а в Сърбия за валежи от сняг. За ниски температури предупреждават в Босна и Херцеговина, Хърватия и Словения. Ето и ситуацията сега в Словения, където зимата се завърна с сняг и ниски температури след близо 23 градуса миналата седмица. Така че там също рязка промяна във времето. Разбираме ги. Разбираме ги. Навсякъде очевидно е така тази година. И на последно място, но със сигурност не и по важност, ви показвам едно много типично явление за пролетта. Кар че каква е тази пролет сега? Кое е типичното явление за тази пролет? Това е въпросът. А именно сланата и по-точно как се борят с нея във Франция, какви мерки се взимат, за да се предпази реколтата от късните пролетни студове и слани. Сланата се образува при ясно и тихо време, при силно нощно излъчване от подстилащата повърхност и при температура под 0 градуса. Водните пари се втечняват и при отрицателни стойности се превръщат в ледени кристалчета, именно понижението на температурите под нулата уврежда растенията. Възможно е да се образува слана и върху снежна покривка.
Ами, може би трябва и тук земеделците да помислят за нещо подобно, защото пък това предстои в нашата страна да се случи, за да опасят реколтата си, особено у нас, която наистина ще ги прехранва в следващите месеци. Добре, благодаря ти, Павлета. Малко прекъсваме за реклама, а веднага след това са спортните новини с Иво Бързаков. След изборните резултати. Какво предлагат от ГЕРБ? Гост Тома Биков. Експертен кабинет или широка коалиция? Какво ще подкрепят Изправи се мутри вън? Разговор с Николай Хаджигенов. Политически предложения и юридически тълкования. Какво следва? Анализ на преподавателя по конституционно право и политик в годините на прехода, професор Екатерина Михайлова. След по-късното убийство в София. Какви са версиите? Говорим с топ-криминалиста Ботю Ботев. Наживо, кой отряза дърветата пред жилищен блок в столичния квартал Люлин? Българските щангисти отново по върховете. Какво стои зад златните медали от европейското по щанги в Москва? Здравейте отново, уважаеми зрители. Видяхте част от нещата, които сме ви подготвили в предаването до 9. Естествено, политика ще е в акцента на вниманието ни и днес. За това пък ни интересува и вашето мнение по въпроса на деня. А то очевидно ще е въпроса и на следващите седмици. Ще успеят ли партиите да се разберат за коалиционно правителство? Ще погледнем към отговорите малко по-късно. Отговаряте на нашата фейсбук страница. Там Васил Детелинов ви очаква, за да обобщи резултатите от анкетата ни. А сега заедно с Румен ще погледнем и към останалите сюжети от социалните мрежи. Нещо, което малко по-късно ще коментираме отново в нашия ефир, защото възмути мнозина. Групата Забелязано в София, Христо Христов, публикува ето тези снимки. Става дума за столичния квартал Люлин, където по разказ, можем да кажем, хора минали и отрязали дърветата. Да, това беше вчера една от най-обсъжданите публикации в социалните мрежи и на мен ми направи впечатление. Не случайно имаше няколко видеа, изпратени от минувачи, зрители или нали, граждани, будни граждани, които са забелязали. Доколкото стана ясно от публикациите, става на въпрос, цитирам така на Prima Vista. Да, защото имаше много мнения. Всеки изказваше някакво предположение. Спира един бус, цитат, слизат 3-4 човека с резачки и започват да режат дърветата. Сега, тези хора какви са в този бус? Така и не става ясно, но наистина гледката е потресаваща. Някакси така да отрежеш дървета в един район, в който липсва зеленината. Ами, да ти кажа честно, специално за Люлин, оказа се, че той е един от последните райони, които можем да кажем, че има някакво, виждаш ли какво голямо междублоково пространство. Поляни, да, които все още стоят по този начин, незастроени. Въпреки, има, че има, и там аз съм живяла в този квартал, да, имам лични наблюдения. Правят ми впечатление, въпреки че там, например, аз където живеех, сега вече има нова кооперация, издигната на това място, но все пак има места, които все още не са застроени. Само да добавя към този сюжет още, че в общината в Люлин има няколко вече сигнала за това, че този сюжет се разиграва не за първи път. На други места в района също се е случвало в дните назад. Очевидно има някаква група, която ходи и реже. Даже ето сега ще видим Радо Шопа, както е написал. Да, и аз тази публикация. Малко по-надолу, даже не си спомня, че на тази публикация беше или на някаква подобна, имаше риторичен въпрос, какво ви пречиха дърветата. Защото тук не става дума за санитарна сеч. Нали? Не става дума за опасни дървета и така нататък. Да не говорим, че всички знаем по закон, дори в собствения си двор, ако трябва да премахнеш дърво, трябва да имаш разрешение за това и така нататък. Да не говорим, че минаваш така. И така трябва да бъде. И така трябва да бъде. Ще тръгнем по следите на този сюжет. За съжаление, всички са снимали вече, когато нещо се е случило. Самите хора, когато са вършили цялата тази вандалщина, да кажем, не знам как да го нарека, ги няма поне за сега на такива клипове. Надявам се днес да получим и някакъв да има позиция на, там на общината, въобще на властите, защото ако това е, ако това е санитарна сеч, нали, някакси... Но не е очевидно. Така, по-нататък с нещо, което видяхме в Варна, в групата Забелязано във Варна. Валентин Стойков с тази публикация, тези от вас, които учеха в Геомилев, минавахте ли от този кален участък?
Варненци, вероятно си знаят това място. Локва насред нищото. Някакво междублоково, някакво пространство междублоково, така като гледам. Очевидно към, виждаме детска площадка, но може би към училище, ако Гео Милев е училище. Защото не ми е позната там ситуацията, но при всички положения нито за шофьорите е приятно да слизат през Локви и да минават през Локви, нито пък за пешеходците. И още повече, действително, бива се научи, че наблизо има детска площадка, където деца играят, минават и така. Но децата обичат да газят в Локви. Все пак само да кажем, че е подаден сигнал към община Варна. Онлайн системата за сигнали, пише Валентин Стойков, ми даде номер, че за този сигнал. Така че проследете, господин Стойков, от тук нататък какво ще се случи. Ще се радвам да ни кажете. Заедно да видим наистина какво от тук нататък. Ако не ме лъжа паметта, това е от Стара Загора. Да, истината за Стара Загора. Искаме да попитаме кмета, улица Даскал Петър Иванов. Само да прочета, може ли, колеги, защото го нямам. Да, така ли трябва да изглежда след основен ремонт? Да видим сега и самите снимки. Шахти, които са далеч от предназначението си, може да кажа. Нали? Много ми е интересно. Да, наистина. Според мен тук нещо, предстои нещо да се асфалтира, поне така изглежда. Защото ами той е нов ремонт, казва този човек. Че... Прекалено вдигнати са бордюрите, според мен. Тук трябва да се положи асфалтова настилка сега. Без да сме специалисти по... Не, да, тук, тук според мен ще има допълнителни ремонтни дейности, така че... Ремонт е бил на тротуара. Да, ремонт е имал на тротуара. Очевидно обаче предстои ремонт на улицата, поне от снимките, които виждаме, е точно така. Да, така и така е редно да бъде. Така че може Но тези шахти в това състояние, така ако се остават, те ще се напълнат с буклуци. То се вижда, че най-малкото, което ще влиза пръст и пясък в тях. Някои са се ги асфалтирали директно. Сега да няма проблеми да не влизат буклуци в тях. Тук пък някаква арт-инсталация оставена за парченце, не знам защо. Нещо предвидено, което може би или ще се засади нещо, или някое... Ами дано да се засади, да ти кажа, но не знам. Добре, сигнал към кмета на Стара Загора, нека да го проучат там и да кажат, ето виждаме. Да, тук предстои асфалтиране. Съседните са вече асфалтирани. Да продължим напред, за да може да покажем и повече сюжети, които ни направиха впечатление в Благоевград. Иван Кацарски. Яли, пили, се веселили, накрая... подпалили. Си тръгнали, да, и си оставили. Имало едно време, родната ни действителност, защото едва ли само в Благоевград. Ами, без коментар, в тази рубрика може да го поставим, спокойно мисля. Да, това е някакъв парк. Бачиново. Бачиново, Бачиново мисля, че е ударението, да. За съжаление, едва ли на някой ще му е приятно да отиде на такова място сега. И сега някой трябва да го възстанови. Един от посещаваните паркове, така ние доста често имаме репортажи, свързани с този парк от Благоевград. Така е, факт. Но вижте какво се случва. Добре, надяваме се, че има време да се реагира и сега за по-топлите дни нещата да изглеждат по по-различен начин. Които чаках с нетърпение? С изключително нетърпение. А това е забелязано в София. Вчера се натъкнах на тази публикация. Ако може Васил Детелинов, редактора, да пусне видеото, защото то най-ясно ще Петров покаже. На Иво Петров е видеото. Така, светва червен светофар. Внимание, гледайте внимателно сега. Да притаим дъх. Оп, изведнъж изкача велосипедист. Е чудесно. И сега кой ще светофар? Му е виновен? Ами... Значи, ако в този момент минаваше автомобил и го отнесе, не дай си Боже, последваха доста такива груби коментари спрямо велосипедистите за това, че имат постоянно претенции, те самите не спазват правилата. Хубаво наистина всички да спазваме правилата. Аз също много се дразна велосипедисти, които се дразнат на нас, пешеходците, които вървим по действително не трябва да се върви по велоалеите. Но те самите, когато карат и няма място за нас, И казват, няма велоалея, затова са на тротуара, например. Така е, но това, специално това нарушение беше брутално. Да, това, така той си, не да му отнемеш велосипеда, да му отнемеш правилата въобще да преминава през... Да няма повече право. Да така, няма такава дейност. Нека да завършим с Пловдив. Аз казах нещо от Стара Загора, това, за да обаче, има... Държа да подчертая, че не е моя... Не е ли? Не е моя находка. Знаех си, че имаш хора в екипа. Светозар Летиев. Работа, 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 докато не хвърчат оставки, нещата няма да се променят от 10 дни на Солунска. Е това. Улица Солунска. Ами, подготовка за ремонт имаме все пак. Да, тук си личи, че е подготвено. Действително, когато шофираш, не е приятно да попаднеш в такава дупка. Хубаво е да има предупредителни знаци и да бъдем предупредени шофьорите, когато минаваме.
Още повече, че сега, както казахме, дъждовете скоро ще спрат и е време за ремонти. Благодаря ти, Румене, за това обобщение на социалните мрежи. Ще продължим сега с нещо друго, което ни направи впечатление, което заслужава своя коментар, защото е и доста опасно. Сигнал за нерегламентирана продажба на хранителна добавка, съдържаща забранена съставка, беше подаден от наш зрител. Какво установи проверката и как се контролира продажбата на хранителни добавки? В студиото вече е Софи Цветкова с повече информация и за този казус. Здравей, Софи. Добро утро, Хриси. Така е. При нас постъпи сигнал за сайт, който продава хранителна добавка с съставката Юхимбин, която всъщност от около 2 години вече е забранена в България от законодателството на Европейския съюз. Съставката се използва предимно от атлети, спортисти. Разбира се, целта е отслабване. И е била така доста популярна сред потребителите. И всъщност, когато се разровихме в интернет, открихме не един и два сайта, които твърдят, че предлагат тази добавка, но при опит да я поръчаш се оказва, че тя всъщност не е налична. Защо е забранена? Поради факта, че активната съставка Юхимбин е неравномерно разпределена в кората на растението Юхимбе, откъдето всъщност се извлича съставката, а това не позволява контролирана дозировка в крайния продукт, което всъщност е наистина изключително важно. Освен това, спорни са и страничните ефекти, които причинява съставката. Спорни, защото според някои експерти при правилен прием и здрав организъм, т.е. без придружаващи заболявания, тя не е по-различна от други хранителни добавки. Българската агенция по безопасност на храните обаче установява, че в големи количества Юхимбин причинява проблеми с сърдечно-съдовата система, хипертонични кризи, тревожности на прегнатост на организма и редица други, но предлагам да видим повече в репортажа. Юхимбин. Така се нарича съставката, използвана в хранителни добавки. Извлича се от кората на дървото Юхимбе, а основно се среща в Южна Африка. Според твърдения, древноафриканските племена още преди стотици години са го използвали най-вече като афродизиак, но също така и като средство да подпомага мъжката импотентност. Днес основно се използва от спортуващите хора за помощно средство за намаляване на килограмите. Юхимбин е забранен официално със законодателството на Европейския съюз от 2019 година. Регламентът влиза в сила за прилагане от 13 май 2019 и от тогава на територията на Европейския съюз е забранено влагането на юхимбин в храни и хранителни добавки. Причината – установено е неравномерно съдържание на активната съставка Юхимбин в кората на растението Юхимбе, което не позволява дозировка в крайния продукт. Според мен е малко крайно това решение, тъй като Юхимбинът е като всяка една друга хранителна добавка. И няма значение какво съдържа една хранителна добавка, дали е витамин, минерал или билка или каквото и да било. Има едно изказване, че дозата прави отровата и с всяко едно нещо може да се прекали и да се злоупотреби до степен, която да е опасна за живота ни. Юхимбина не прави изключение в тази връзка. Е важно обаче да се отбележи, че тези странични ефекти първо не се наблюдават при всички хора. В голяма част от изследванията на научните изследвания за юхимбина не се наблюдават никакви изменения в кръвното и пулса при повечето хора от участниците. Но в много други изследвания се наблюдават изменения и така осреднено това изменение от порядъка на 5 до 10%. При приемане на голямо количество юхимбин, страничните действия на това вещество се изразяват в поразяване на нервната и сърдечно-съдовата система, възможни са натоварване на сърцето, хипертонични кризи. Също така странично действие, постоянната тревожност, напрегнатост на организма, въвеждането на организма в един постоянен стрес и изтощаване, което е нежелателно да се случва с консуматорите. Ние проверихме не един сайт, тъй като постъпиха при нас и други сигнали от граждани, освен вашия, и установихме наистина предлагане на Юхимбин, по-скоро обявяване, рекламиране на съставки, съдържащи в състава си Юхимбин, но в повечето сайтове при опит да бъде закупена рекламираната хранителна добавка се установи, че няма налични количества.
Проверката на Българската агенция по безопасност на храните установява наличност само в един сайт, а количествата са изтеглени и унищожени. На всички сайтове, на които има обява за предлагане на Юхимбин, са връчени предписания, за да се коригира съдържанието. Чуждестранните сайтове, за съжаление, не можем да контролираме на 100%, но се стараем да извършваме проверки и да ограничаваме хранителните добавки с съдържание на Юхимбин, като сме прекратили регистрацията на хранителни добавки с Юхимбин в България. Знаете, че от миналата година режимът за пускане на пазара на хранителни добавки вече е регистрационен. И сме заличили всички хранителни добавки, съдържащи Юхимбин, които са се реализирали в страната преди 2019 година. Въпреки това, при нашия опит да закупим в интернет хранителна добавка, съдържаща Юхимбин, откриваме сайт, в който все пак се предлага такъв продукт и той е наличен. Отговорност, според мен, е на потребителя да се поинтересува това какво приема, как да го приема, дали е така препоръчително да го приема въобще. И още една регулация за хранителните добавки. Министерството на земеделието налага и промени за търговците на хранителни добавки с оглед по-висока информираност на потребителите и завишен контрол върху безопасността им. Предвижда се добавки да се продават само в обекти за дистрибуция на храни, аптеки и дрогерии. Онлайн търговията пък ще може да се извършва от регистрирани бизнес оператори, т.е. интернет търговците също ще трябва да се регистрират на хранителните добавки. Добавки не бива да се приписва, че предпазват или лекуват болести. Отново да кажем на нашите зрители, бъдете внимателни, почти никога не действа правилото. Един приятел каза, че много е добро. Просто не злоупотребявайте с организма си, рано или късно това се връща. Благодаря ти, София, за това обобщение. А сега следват новините с Румен Йовчев. Останете с нас. След изборните резултати. Какво предлагат от ГЕРБ? Гост Тома Биков. Експертен кабинет или широка коалиция? Какво ще подкрепят Изправи се мутри вън? Разговор с Николай Хаджигенов. Политически предложения и юридически тълкования. Какво следва? Анализ на преподавателя по конституционно право и политик в годините на прехода, професор Екатерина Михайлова. След по-късното убийство в София. Какви са версиите? Говорим с топ-криминалиста Ботю Ботев. Наживо, кой отряза дърветата пред жилищен блок в столичния квартал Люлин? Българските щангисти отново по върховете. Какво стои зад златните медали от европейското по щанки в Москва? Здравейте, уважаеми зрители! В следващите минути ще говорим за ваксините, всичко, което трябва да знаем за тях, още повече последното развитие. Около една от ваксините, тази на AstraZeneca, да ползвате притесненията от страничните реакции. Затова ще и задаваме и вашите въпроси. Може да продължавате да напишете нашата фейсбук страница. В студиото вече е доцент Мария Стаевска, началник на клиниката по клинична алергология на болница Александровска. Здравейте! Здравейте! Преди да започнем нашия разговор обаче, ви предлагам да видим едно обобщение от вчера, защото, както казахме по-рано, министърът на здравеопазването, професор Костадин Ангелов, свика извънредно заседание на Националния вакцинационен щаб във връзка именно с информацията, изнесена от Европейската агенция по лекарствата по отношение на оксфордската ваксина. Решението и на нашите здравни власти е ваксината да се прилага с повишено внимание. Необичайните случаи на тромбози трябва да бъдат изброени като много редки нежелателни реакции. Това е последното заключение на Европейската агенция по лекарствата за препарата на AstraZeneca. Тромбози може да се наблюдават до 2 седмици след поставянето на ваксината. Едно от възможните обяснения за осложненията е реакцията на имунната система на вакцинираните. Въпреки това от агенцията посочват, че препаратът е ефективен и спасява човешки животи. Експертите ще продължат да анализират докладваните случаи на тромбози. След много задълбочен анализ заключихме, че съобщените случаи на необичайно съсирване след вакцинация с AstraZeneca трябва да бъдат посочени като възможни странични ефекти. Възможно обяснение на тези странични ефекти е имунен отговор на ваксината. Поставянето на ваксината на AstraZeneca у нас ще продължи, но с повишено внимание. Това реши Националният вакцинационен щаб след заседание тази вечер.
Решението на Националния вакцинационен щаб е да се съобрази изцяло с препоръката от Европейската агенция по лекарствата и прилагането на ваксината ще продължи. Ваксината ще се поставя с повишено внимание при жените под 60 годишна възраст, тъй като при тях по-често са се появявали тромбози. Желаещите да се вакцинират с този препарат ще бъдат подробно проучени. Това означава тези жени да бъдат разпитани добре за употреба на хормонални контрацептиви, да бъдат, ако са жени с свръхтегло, ако са пушачи, ако са с висока хипертония, вниманието към тях трябва да бъде по-високо и в рамките на около 2 седмици след вакцинацията да се очаква тази толкова рядка компликация. У нас до момента от 230 000 поставени дози няма случай на регистрирана нежелана реакция, твърдят от Националния вакцинационен щаб. Това чухме вчера. Какво още обаче може да кажем по тази тема и има ли от какво да се притесняват жените, които вече са си поставили ваксината на AstraZeneca? Започваме разговора с доцент Стаевска. Здравейте, добро утро. Здравейте. Като чухте и вчера какво казаха от ЕМА, а и нашите здравни власти, какво си помислихте? Има ли повод за притеснение? Фактите са факти. Има такива реакции. В край на краищата ние трябва да приемем, че нищо, всяко нещо има цена. Нали? Всяко нещо, което има полза, има и своите рискове. Доказан е ефекта на ваксината, спасява милиони човешки животи. В същото време има една рядка хиперсензитивна реакция, доколкото се ориентирах. Всъщност все още не е съвсем ясно. Така специално изгледах съобщенията и пресконференцията на ЕМА вчера. И то на този комитет за фармаковиджилен се нарича, за оценка на риска от всички лекарствени продукти. Счита се, че тази реакция е доста подобна на една така вече известна реакция, също много рядка, която дава хепарина. Така наречената хепарин индуцирана тромбоцитопения, което е всъщност имунна реакция и всъщност така като разгледах, реално е вид медикаментозна алергия, което ние дори преподаваме на студентите. Понякога някои лекарства се свързват с някакви фактори в нашата кръв и в край на края това се стига до унищожаване на, примерно, на еритроцити, на неутрофили или на тромбоцити в случая, което води в край на краищата до намаление на тези клетки. В случая, когато са еритроцити анемии или неутропени или тромбоцитопени, както е в този случай. Тук обаче се образуват едни IgG антитела, които се свързват с тромбоцитите и ги агрегират. Затова звучи малко абсурдно на първ поглед. Нали, хем тромбоцитопения, ние знаем, че тромбоцитите са свързани с тромбозите и в един момент тях ги няма. Но тях ги няма не защото те са малко, а защото всъщност те агрегират и всъщност правят тромби. В този смисъл се получава едно доста бързо намаляване на тромбоцитите в кръвта. Тоест това може да бъде проследено. Тоест ние да, ако тръгнем, ако изследваме в някаква поредица кръвта на пациента, може да се види, че неговите тромбоцити почват да намаляват и равно да агрегират в тромби, активира се и тромбина и се получават тромби, които наистина са така притеснителни. Така, доколкото извадих данните, които съобщиха вчера в ЕМА, от до 22 март има съобщени 62 случаи на церебрална синусова тромбоза и 24 случая на тромбоза на лианалната вена. Това е вената, която събира кръвта от слезката и от част от стомаха, част от системата на вена порта, т.е. вече отива в черния дроб. И всъщност от тези общо 86 случаи, 18 са фатални. Тоест 18 фатални случаи при вакцинирани в Европа и в Обединеното кралство до 22 март 25 милиона души. Значи това е частота по-малко от 1 на 1 милион. 0,7. Но ако попаднеш в тази частота, така е много така за теб самия. Така. Нека да уточним няколко неща. Малко повече са случаите. Вече те дадаха и данни вече до 4 април. 169 случаи на церебрална тромбоза и 53 на лианална тромбоза. Понеже казахте, че това е състояние, което може да се проследи. Ако някой си прави някакви изследвания, след като си сложи ваксина или става дума? Слагаш си ваксина и започваш да следиш. Аналогията е с хиперин индуцираната тромбоцитопения. Всъщност, знаете, хиперина е толкова широко използван сега, дори широката общественост стана свидетел. Знаете, това е лечение на COVID, едно от основните лечения на COVID. И всъщност хиперина дава същата реакция.
пак много рядка, от порядъка на по-малко от 1 на милион. Това е всъщност хиперсензитивна имунна реакция. Въпросът е, сега трябва ли хората, които вече са си сложили ваксината на AstraZeneca, да предприемат някакви стъпки за допълнителни изследвания? Особено жените, за тях говорим. Нищо такова не се препоръчва. Аз по-скоро спекулирам чисто логично по тази аналогия. Все още нали, прави се тази аналогия с хиперинидуцирана тромбоцитопения. Между другото, това така погледнах, че всъщност прак, всъщност тази част от тема, която се занимава с проследяване на странични ефекти от лекарствата, нали, този комитет, който всъщност вчера даде това интервю, всъщност допуска, че е аналогично. А това, което пък знаем за хиперинидуцирана тромбоцитопения, да, че всъщност започва едно рязко и доста, нали, с 50% намаляване броя на тромбоцитите. Ако е така, наистина би могло да се проследи. Но все още никой, нали, просто се казва, че аналогично агенцията всъщност препоръчва на AstraZeneca да направи допълнителни проучвания. Всичко това още в сферата на спекулациите. Много правилно ви разбирам вас. И вчера, слушайки пресконференцията, тук става дума за имунен отговор на организъм. Образуват се IgG антитела. Да, но това означава ли, че има хора, които са предразположени за това, генетично предразположени в семейството, има такава история, те са с повишено внимание или трябва да се слага такава ваксина? Или просто да не слага такава ваксина? Малко трудно е да се каже въобще за медикаментозната алергия, доколко всъщност има значение гените. Най-вероятно да. Въпросът е, че все още ние не знаем кои ще са тези гени, които да, нали, да проследим. Като цяло, защо при жени? Както забелязвате, жените се справят доста по-добре с инфекциите. Това е принципен проблем в имунологията. Жените имат 2 хикс хромозоми, голяма част от медиатори, молекули, които се занимават с имунния отговор, са всъщност в хикс хромозомата и всъщност се справят по-добре с инфекции. Виждате и в COVID. Жените не умират толкова често, колкото мъжете. Както всяко нещо, обаче този бонус има своята цена. Жените страдат повече от автоимунни болести. Така че тази по-добра имунна смисъл, по-силна, ли, нали, то е много неправилно да се каже, по-силно, да кажем, по-балансиране, по-добре справяща се имунна система, всъщност, за съжаление, прави по-често имунни отговори, автоимунни отговори и алергични отговори. В този смисъл, за това си обяснявам, че и тези реакции са по-често при жени, и то при млади жени, защото пък с възрастта, тези хиперсензитивни реакции намаляват. Ние всъщност, това, което ние забелязваме, и аз вакцинирам, ако нещо наистина е по-често при ваксината на AstraZeneca, е, че по-често при млади хора има температури. Да, но за да изчерпваме темата за тромбозите, защото това е в момента нещо, което доста притесни хората. Жените, които взимат противозачатъчни и онези, които имат тромбофлебити, например, категорично ни трябва да се откажат от този вид ваксина. За тромбофлебитите има логика, за противозачатъчните е друг механизъм и не съм съвсем сигурна, че този имунен механизъм, който е по-скоро склонен към така хиперсензитивни реакции, има връзка с това и все още такова нещо, както виждате, ЕМА не препоръчва. И още... Но, да, може би за по-голяма сигурност, знае се, че хората, които, жените, които приемат контрацептиви, принципно естрогените засилват имунния отговор. В този смисъл има логика да се очаква, но аз дори така слушам решението на нашия стаб. Това с повишено внимание, мен като лекар не ми е съвсем ясно. Мисля, че е по-хубаво да получим малко по-точни инструкции. Това ще е следващия ми въпрос. Вие как преценявате? Какво означава сега новата препоръка? Нещо дава ли допълнителна информация? Мен ми се струва доста добра препоръката да с по-голямо внимание да се прави при по-млади жени. Тоест, възрастните жени първо няма да имат този риск, защото никога нямаме съобщения от всички случаи до този момент за жени над 60 години. И дори и температурите ще са по-редки. Така че възрастните хора понасят много добре AstraZeneca ваксината. Това е един от изводите. Да. Доцент Стаевска, понеже в момента говорим за AstraZeneca, но те първо ще се появят, може би, подобни ваксини на други между производители. Другото, нека да това говорим... се проследява и пред другите две ваксини. Това специално ще я да го попитам. Нека да говорим практика, за типа да. Ваксини. Тоест, това се наблюдава при този тип ваксини. Не така само ли? И при РНК ваксините се проследяват в момента такива случаи. Те са по-малко, все още няма изявление, както виждате, няма, не може още да се каже нищо категорично, но в момента това се проследява и при другите ваксини. Реално това не е само при ваксини, както виждате, хепарина, колко е COVID, е толкова широко употребен, просто има същия проблем, но никой не е спрял да употребява хепарин. Тоест, всъщност, вижте, всяко лекарство, значи,
Ние като преподаваме на студентите, ние алерголозите, реално пеницилини, цефалоспорини, най-използвани антибиотици и други лекарства дават такива хиперсензитивни реакции. Тоест, това е по-скоро функция на организма, който е склонен. За съжаление, все още наистина ние не можем да кажем кой точно ще направи. То, затова всъщност страничните ефекти се делят на такива, които могат да се предскажат и такива, които не могат да се предскажат. И алергичните, за съжаление, са все още повече в сферата, на които не могат да се предскажат. Примерно има много тежки медикаментозни алергии с почти 100% летален изход, какъвто се синдрома на Стивен Джонсон, Лайл, който човек просто цялата кожа се обелва, изглежда то като много тежко. То лошото е, че не може много да се предскаже и в по-дългосрочните ефекти все още. Не, аз затова давам този пример, че когато това има едни лекарства за спин, които могат да доведат до тази почти фатална реакция, и там вече е ясно, че част от там системата на тъканата съвместимост, HLA системата, може да бъде изследвана при определени хора и те не се лекуват с този медикамент. Много е вероятно в някакъв момент да може да се каже кои хора са по-предразположени, но за съжаление на този етап не може. Да, нека финал на нашия разговор да посетим малко на зрителски въпроси, защото те не са малко. Лачезара Рабаджи ви пита, вакцинирам се с AstraZeneca, мога ли втора игла да се вакцинирам от друга вакцина, след колко време след първата игла? Много често се задава този въпрос, особено след последните неща. Никой не може да му отговори всъщност, защото проучвания не са правени. В момента се правят проучвания за смесени протоколи. Знаете, дори и медиите съобщиха, но все още нямаме готови проучвания, които да препоръчат такова нещо. Принципно при AstraZeneca сте 3 месеца, при другите ваксини е по-рано. Аз нямам притеснение. Тоест аз като лекар, който следи инструкциите, не мога да препоръчам нищо от гледна точка, че никой не е излезъл още с резултати. Тоест сега се придържате към това една ваксина на първа и втора доза. Така е. Ако някой се откаже сега обаче от втората си доза на AstraZeneca, по някаква причина, има логика, че може да се в край на краищата какво правят ваксините. Просто стимулират имунен отговор. Няма значение. Колко време трябва да се изчака от AstraZeneca първа доза, да си сложиш РНК ваксина, ако искаш? Или ако направиш някакъв смесен протокол, може да го направиш и по-рано. Във всички случаи AstraZeneca показва много добра ефективност с увеличаване на времето. Тоест, колкото повече време минава, толкова повече се качва ефективността още от първата легла. И така, че не е толкова голям проблем да се изчака и да се изчака и 3 месеца, но допускам, че няма да е някаква грешка и да е по-рано, примерно на втория месец. Но не мога да кажа нищо конкретно, защото не мога да стъпа на някакъв данни. Финален въпрос, свързан с филърите. Много наши зрителки също задава този въпрос за различни козметични процедури, една от които най-популярни именно това. Има ли противопоказания? Ами всъщност, когато пък има филъри, точно AstraZeneca е най-подходящата, защото другите РНК ваксините дават подуване на мястото на филърите. Специално коментирахме с доцент Жана Казанджиева, един от водещите дерматолози. Това, което те препоръчват, е да няма 6 месеца преди и 6 месеца след ваксината поставена на филъри, с оглед да не се получат тези странични ефекти. Те са подуване, не е нещо така много тежко. Да, обаче като си сложил филър, искаш да си съвършен, а пък едно подуване няма. Това в скоби го слагам. Разбира се, въпросът е, че няма някакви сериозни реакции. Нали така? Изпадане на клепачите от ботокси. Смисъл, не винаги си съвсем съвършен с такива процедури. Добре, можем да обобщим с това, че трябва да бъдем внимателни и да вземем разумно решение. За момента нещата са такива, че в крайна сметка ваксината е нещото, което ще помогне за справяне с вируса, повече колкото страничните реакции. Завършва ползата, превишава риска. Хората използват много хепарин и ползата определено превишава риска. Благодаря ви много за този разговор. Бяхте изключително полезна, вярвам, нашите зрители. Ги ориентирахте поне доколкото е възможно сега със съзнанията, които имаме всички. Продължаваме тази тема с нещо, което ще ни разкажат колегите от Русе. Оттам започва вакцинацията на бездомници. Тя ще се извършва благодарение на регионалната здравна инспекция Червения кръст. Повече ще научим сега от Теодор Стамбулиев. Добро утро. Добро утро! Намираме се в кризисната трапезария на Българския Червен кръст. Тук на това място през зимните месеци десетки бездомници получаваха своята безплатна порция храна и консумативи. Сега обаче този център и специално тук тази стая ще се превърнат в импровизирана амбулатория, където ще се вакцинират бездомници. С мен е доктор Светославова от Регионалната здравна инспекция. Доктор Светославова, как се появи тази идея? Тази идея се появи взаимно с Тони Явонозова, с която се познаваме и дишаме в един пулс от много години.
с цел да помогнем на бездомните хора, тези, които са най-уязвими в нашата страна, и при тяхно лично желание да откликнем, да ги имунизираме против коронавирус. Един бездомен човек е опасен не само за себе си, опасен е много за околните. Особено ако безсимптомно развие болестта, той може да зарази десетки, някои пъти стотици хора. Колко души ще участват във вакцинацията, с каква ваксина и колко дози са предвидени за днес? Вакцинацията беше планувана за месец март, когато интересът към AstraZeneca беше изключително голям на млади хора и се изчерпа ваксината точно в деня, преди да вакцинираме бездомните хора. След снабдяване с AstraZeneca и след изключителния отлив от тази ваксина, според мен е абсолютно неоснователен, ние организирахме днеска в 10 часа ще имунизираме бездомните хора при спазване на всички противоепидемични мерки. Благодаря ви. Госпожо Иванозова, на какъв принцип ще се извършва вакцинацията? Каква е системата? Системата е следната. Тези хора, които са проявили желание и интерес, те са около 25 души. Сме прозванили 10 човека, които днес ще бъдат имунизирани от 10 часа, през спазване на всички мерки, през 15 минути е направен графика, като сме предупредили и предварително, и днес също ще го кажем, всеки, който получи някакво неразположение, каквото и да било то, може да потърси помощ при нас, информация и подкрепа, и съответно могат, ако става дума за нещо спешно, съответно в спешното приемно отделение на болницата. Тоест в случай, когато нямат личен лекар, защото 99% нямат. Нямат личен лекар, тъй като не си плащат здравните осигуровки. Знаете, бездомните и скитащи лица имат нужда наистина от сериозна подкрепа. Затова, знаете, зимата толкова много работим с тях. И те самите проявиха така интерес и желание да бъдат вакцинирани. А на какъв принцип ще продължат следващите вакцинации, както за следващите желаещи и за тези, които трябва да получат втора доза? На същия абсолютно принцип тук, в социалния дом, така да се каже, на БЧК, където се позиционира и нашата кризисна трапезария, отново ще бъдат организирани дни, в които ще бъдат имунизирани тези хора. Ще получат или първа доза за останалите желаещи, или съответно втора доза за тези, които минат днес. Ясно. Благодаря ви. Както разбрахме, от 10 часа тук ще започне първата порода си вакцинация на бездомници в Русе, а може би и в България. Това е от нас, колеги. Благодаря ти, Теодор. Кратко прекъсване за реклама. Веднага след това ще говорим за убийството, станало в София преди ден, с криминалиста Ботю Ботев. Останете с нас. Здравейте отново, уважаеми зрители. Както ви казах, в следващите минути ще говорим за последното престъпление, станало в София. Мъж беше застрелян на кръстовище в София пред очите на 11-годишно дете. Разследващите работят по няколко версии за това покушение. Именно за тези версии ще говорим и ние в следващите минути с криминалиста Ботю Ботев. Добро утро. Добро утро. Ще се разбере ли кой стои за това убийство и дали са лични мотивите или са някакви уреждане на бизнес отношения? Вижте сега, още твърди рано е да се правят някакви изводи. И то особено в един такъв момент, когато активно се работи от службите, които се занимават. Така че да се правят изводи сега, в каква насока могат да се водят нещата, е твърди рано. Разбира се, от онова, което към момента съществува като данни, като информация, вероятно става дума за поръчково убийство. Но, аз казвам, става дума. Не се изключва една такава вероятност,
когато едно такова престъпление да се организира на личностна основа, на базата на взаимоотношения, тъй като самата личност, вече както стана известно, убитият, имам на предвид, е твърде така противоречива личност в криминалните среди, бих казал. Появи се версия вчера, че всичко е свързано с трафика на наркотици. Появи се версия, че той трябва скоро да свидетелства по някаква такава следа. Вижте сега, да бъде защитен свидетел. Даже трябва тези дни вече да има и охрана. Намерила хора, които да се грижат сигурността му, за съжаление. Сега дъните, с които се изнесоха и с които се предполага с какво се е занимавал, вероятно наистина се касае до свързани неща с престъпен бизнес, меко казано. Много често подобни салони се използват именно за такава цел. Примерно. Оборота, който се прави, се прави за реализиране на престъпно придобити пари. Не е изключено, казвам, без да са категорични нещата, въпросът не се занимава и с подобни неща и натам да са възникнали конфликтните взаимоотношения. Но тук има нещо друго. Рано е още в рамките на два дни да се изграждат каквито да е тези. Практиката показва. В първите дни има една изключително огромна работа, която се осъществява от работещите по случаи. Да се събира информация, да се уточнят нещата. И най-важното, което аз винаги съм казал, това е работата на место происшествието. Те е фундамента, върху който се изграждат в последствие всички действия и така наречените, както казвате вие, хипотези, бъдещи за работа. Но хипотезите обикновено се градят на базата на онова, което е придобито като информация в първичните моменти на работа, като имам предвид това става в рамките на не повече от 2-3 дни. Тая информация, която първоначално пристига, тя трябва да се обобщи, формулира и тогава именно да се оформят нещата и насоките. Мисля, че това престъпление напълно с основание може да кажем, че е абсолютно по-късно. Да кажем на нашите зрители, които не знаят, става с много свидетели на едно много натоварено кръстовище, в задръстване, много хора са видели. Според вас, всички тези, които са били там и са видели какво се случва, ще дадат ли адекватни показания? Ще смеят ли да свидетелстват изобщо? Някой видял ли е нещо? Сега с информацията, която се разполага към момента, наверно, доста хора са видели, доста хора евентуално могат да свидетелстват по отношение на определени факти и обстоятелства. Дали наистина биха приели, съгласили се и ако се осъществява това, това трябва да стане в рамките на една така специфична конспиративност, би казал. Все пак тези хора трябва да се пазят. Така обикновено се процедира. Но, знаете ли, аз именно точно това имам предвид. В този първи момент, първи дни, всички насоки, които се осъществяват и вършат, трябва да бъдат насочени първо. На базата на налични данни, които се съберат в първоначалният момент, да има възможности за организиране и преследване в неотложни ситуации, каквито биха се създали, задържане на евентуалните извършители. Това явно не става, значи от тук нататък вече всичко това, което към момента, като личност, като се оценява личността на убития, взаимоотношенията, какво е било последното му поведение, ред, много други въпроси и неща има, които те първо ще се изясняват. Как да си обясним, господин Ботев, че извършителя изобщо не се е притеснявал от това, че може някой да го види? Пък малко странно, но дори, че някой може да тръгне да го догони, абсолютно не обезпокоявам. Отива и убива един човек. Присъщата, че какво няма да бъде заловен? Хора, които се нагърват да извършат подобни престъпления, съответно преценяват нещата и вземат мерки от гледна точка на дегазировка, на промяна на външността си и ред други неща. А някой от тях пък и зависи от морал, зависи от психика, зависи от много други неща.
действат и по най-бруталният начин. Именно това ви казвам, че все още е твърде рано да се правят каквито и да е конкретни изводи. Лесно ли е да поръчаш някого? Така аз друго нещо бих казал. Значи това, което така гледам, виждам, ето така и на кадрите личи, сложна е работа по едно такова престъпление. То касае един изключително дълъг, голям период, особено след като първите дни няма данни за конкретните извършители, които да се търсят, издирват, задържат на базата на информацията по горещи следи. Но тук прави впечатление на нещо, което се допуска една слабост. Аз винаги съм казвал, работата на место происшествието е изключително важна. Тя е фундамента, върху който се изгражда последваща дейност. А тук се допуска една изключителна слабост. Каква? Питам вас. Каква е работата на хора, така личи си? Примерно, нямам нищо напротив, те са добри колеги, сигурно, но охранителни работници нямат място или хора, които нямат какво да вършат и да правят в района, който е за работа на самото местопроизшествие. Там трябва да бъдат само специалисти, експерти. Следовател, експерти и съответно лицата, които имат конкретна работа. Това е грешка там на място. Казвате, че са допуснати други хора на место престъпление. На самото место престъпление. Друга грешка може ли да посочите, която е важна за разследването? Видимо на този момент аз това го поставям като въпрос и проблем, който се допуска в работата по всеки един случай. И за това именно би трябвало да се организират така нещата, защото какво има напред? Най-просто и обикновено. Тези хора са пребивавали там продължително време. Примерно час, два, три. Не само там, където се извършва убийството. Колата, убитият и така нататък. Те са комуникирали, оставили следи. Те са чакали в този район. Навсякъде, на други места биха могли в този период да остават някакви следи, да не говоря си някакви биологични или някакви други без значение. Очевидно работата да първо предстои на финала на нашия разговор. Проблем ли е в по-широката картина, говоря, информаторската мрежа, с която разполага МВР, да разкрива и подобни престъпления? Има ли контингент, който се следи, друг, който би могъл да даде някаква информация? Въпросът ви е логичен, но отговорът е много странен. Има случаи и като този, разбира се, който може да продължи и месеци, може да продължи и година. Сега, далеч съм от мисълта да поставя някаква конкретна вина към момента или пък последващите дни, защото когато мине един такъв период, в който се осъществят тия първични действия, които са огромни, бих казал. Би трябвало да се знае онова, което се върши или да си го правил, за да знаеш какво стои пред теб и какво е необходимо да се направи. Да не говорим това, че участват изключително много хора и оттам нататък да се сумира онова, което е сърцевината. Аз съм бил един против онова. Следно изречение. Когато се говори за версии, версиите са насоки, но една версия всеки един момент на базата данни може да се промени. Добре, ще проследим как ще се променят версиите. И накрая дали в крайна сметка извършителя, а и поръчителя, ако говорим за поръчково убийство, ще бъдат заловени. Благодаря ви за това интервю. Отваряме темата както за противоепидемичните мерки, така и за политическите развръзки в нашето предаване в следващите минути. Първо, за една от действията и едно от действията на мерките, свързани с COVID-19. Търговските вериги се готвят за протести и гражданско неподчинение, ако не бъдат отворени на 12 април. Според тях всички противоепидемични мерки се спазват и са в пъти по-ефективни и приложими при по-голяма площ на магазините. Повече за позицията на търговските вериги ще разберем сега от Стела Илиева. Здравей! Добро утро, Хриси! Ние се намираме в един от големите спортни магазини в столицата. Както и ти вече каза, от бранша твърдат, че всички мерки се спазват и площа на самите магазини е достатъчно голяма, че да няма струпване на хората.
Това всъщност е третото такова затваряне на нехранителните магазини, но повече за позицията на бранша ще разберем сега от Аксения Баева, която е изпълнителен директор на магазин за спортни стоки и заместник-председател на Българската ритейл асоциация. Добро утро! Добро утро! Какво точно се твърди в позицията? Искаме равнопоставеност на всички участници на пазара, искаме да бъдат третирани еднакво всички бизнеси. Искаме отпадане на данък сгради и такси смет за периода на затварянето и искаме отпадане на корпоративния данък за 2021. Какво най-много ви притеснява? Най-много ни притеснява това, че не работим. Стоките са купени, заредени са, имаме огромни разходи направени за служители, за оборудване, брандиране на магазини, маркетинг и така нататък. Ние не работим за трети пореден път. Нашите колекции са заредени и в началото на сезона реализацията им е компрометирана. Какви са най-големите загуби до момента? Със сигурност загубите е трудно да бъдат изчислени и най-малкото не е приключило затварянето. Но ние от Българската ритейл асоциация пресметнахме за първите 3 месеца миналата година на първото затваряне. Само членовете на ритейл асоциацията имахме загуби от порядъка на 100 милиона лева. Каква е ситуацията с персонала? Има ли такъв, който вече е напуснал? Ами, те няма къде да отидат. Няма къде да отидат, за да напуснат. Ситуацията с персонала е много тежка, тъй като бяхме разигравани, особено в началото на третия локдаун, бяхме изключително разигравани с това отвори, затвори, имате право, нямате право. Служителите в момента са неплатен отпуск по програмата Запазиме, където се надяваме този път да бъде малко по-динамично изплащането на тези помощи, тъй като предния път се случваше да чакаме по 2 месеца, 2,5 в различни региони на страната, което е абсолютна драма за всички наши служители. Представете си как се планира един семейен бюджет, когато ти закъснее прихода. Ние осигуряваме върху пълното възнаграждение над 300 000 служители в цялата страна. Като казвам, ние имам предвид големите търговски вериги, предлагащи нехранителни стоки. Тоест, може да си представите каква огромна част е нашия принос към бюджета на държавата и реално към запазване на икономическата стабилност на страната. Ще се стигне ли до протести? Ние не бихме искали. Ние сме диалогични. От Българската ритейл асоциация пишем писма, търсим срещи, търсим комуникация и даваме адекватни предложения за въвеждане на обективни мерки, които да позволят на всички бизнеси да работят, независимо от бранша и независимо от квадратурата. Но ако не бъдем чути, ние нямаме никакъв избор. Ние ще си потърсим правата и с протести. Благодаря ви. Разбрахте за какво настояват от големите търговски вериги, които са нехранителни, за по-адекватни мерки, които да им позволят те да работят. Най-малкото искат равнопоставеност. Благодаря ти, Стела. Ще коментираме това тепърва. Така иначе се научихме да живеем в неяснота, да не правим кой знае какви планове, и то дългосрочни. И изборите продължават някакси тази неяснота. Как ще живеем следващите седмици и месеци? Това ви питаме, между другото, и на нашата фейсбук страница с въпроса на деня. Трябва ли партиите да се разберат за правителство? 96 до момента са гласувалите, 79 от вас смятат, че трябва партиите да се разберат за правителство, 17 са на обратното мнение и смятат, че трябва да има предсрочни избори. Това мислите вие, а какво мислят политиците? Първи своето мнение ще каже в нашото студио Николай Хаджигенов, съпредседател на коалиция Изправи се, мутри вън. Добро утро. Здравейте. При да започне нашия разговор, имаме една малка изненада за вас, приятна. В деня на изборите тук, господин Хаджигенов, в нашото студио бяхме поканили едни малки художници и те рисуваха изборите и бъдещето, така както го виждат. И ние обещахме след това на политиците да подаряваме техните рисунки. Това е рисунката на Йоана. Ето тя така вижда бъдещето. И аз ви подарявам, за да си спомняте и за обещанието, което сте дали пред погледа и на нашите малки зрители. Благодаря. Така, да продължим сега вече с конкретиката, защото нещото, което вълнува хората наистина, ще се разберете ли за някакво правителство? Водят ли се преговори вече? Преговори все още не се водят, но аз лично съм готов да започна преговори веднага, защото това е важно. Част от хората искат неистово веднага нови избори. Сякаш изборите са вълшебна пръчка, с която всичко ще се реши. Бойко ще изчезне. Ще оправим държавата на други ден след изборите и всичко ще мине.
Че това е едната страна въпрос. Другата страна въпрос обаче изглежда по малко по-различен начин. За първи път от 15 години в парламента няма наци партии. Искаме ли отново обединени патриоти в парламента? Това е реален шанс при избори утре. Някой сигурно иска техните избиратели. Някой сигурно иска, да. Въпросът е ние, останалите хора, искаме ли наци партии? Искаме ли Васил Божков? Той беше на ръба. Или искаме, значи това е реален шанс. Аз искам право да ме разберете. Аз не казвам да влизате или нещо, това го казва избирателя. Но сега в този момент, в който ГЕРБ и Бойко Борисов се гърчат, т.е. на момента сме отрязали две от трите глави, но една глава стои. Ако сега направим избори, каква е вероятността той да извади още един златен пръст? Доста сериозно. Т.е. аз бих помислил тук по въпроса сериозно, дали да го направим сега. На следващото място проследих много внимателно платформата Ти броиш на Демократична България. За моя изненада лично, техните резултати съвпадат почти до втория знак с резултатите на ЦИК. Което... Защо изненада? Не е ли логично? Ами не. Аз очаквах да има доста повече машинации от страна на ЦИК. Тоест, изненадата е приятна общо взето, като вашето тази сутрин. Тоест, не има ли едни честни избори? Относително честни. Тоест, това, което е в протоколите, отговаря на другото. Как е стигнало до това в протоколите, дали това са реалните гласове на избирателите, тема на друг разговор. Но поне в тази си част, платформата Ти броиш усилията, които положихме ние и хората на Слави, явно са дали добър резултат. Тоест, на този етап имаме един приемлив резултат, относително доста честен. Това, което трябва да направим е да опитаме да съставим правителство, да опитаме да довършим ламята. За това правителство може да има много кратък живот. Колко кратък? Все тая колко. За този кратък живот обаче ние трябва да променим избирателния кодекс, за да може изборите следващите да имат смисъл. Електронно гласуване, видеонаблюдение на изборните секции, гласуване по почта. Още за президентските избори говорите, така ли? Да стане това. Ами не, говоря за парламентарни избори. Защото ако съставим сега правителството, вероятно ще оцелее поне 3 месеца. Тоест, възможно да имаме избори 2 в 1 септември, възможно да имаме предсрочни избори и така нататък. Но те трябва да бъдат проведени при други условия. Така, говорим за правителство с някакъв срок на годност, доколкото ви разбирам. Вие как ще участвате в такова правителство? Държите ли да имате министри или просто ще подкрепите? Това е въпрос на преговори. Да ви кажа честно, ние не мислим дали ще имаме... Мисля, този типичен политически пазарок ме докара до бяс. Как се виждате? Вие ще имате ли мисли, нямате ли имате ли мисли? Ето, сега ще ви кажа, Атанас Атанасов ви пита. Искам да попитам господин Хаджигенов. Може ли да кажа имена на министри от неговата партия? Защото в предизборните студия по БНТ каза първо да свалят ГЕРБ и тогава щял да казва имена. Че не съм казвал такова нещо. Ние на този етап отказваме да мислим въобще в тази посока. Това, върху което ние мислим, е как да започнем да има правителство. Защото ако има добро правителство и то бъде съставено от правилните хора, съберем нужната подкрепа и започнем да правим нужните неща максимално бързо и максимално правилно, няма никакво значение кой ще бъде министър и министър-председател. Има значение, как разбирам, да няма значение. В една нормално работеща демокрация няма значение кой ще бъде министър-председател. Между другото, част от вота е насочен отново по този начин. Хората продължават да търсят месия, т.е. човек с вълшебната пръчица, което някога доведе Бойко Борисов на власт. Значи това е грешка. Когато демокрацията работи както трябва, няма никакво значение човек, който ще бъде най-отпред. Естествено, прекалявам, има значение, но то не трябва да бъде толкова голямо. Тоест, вие сте готови да подкрепите програма, така да кажа, дори да нямате министри вътре в някакво правителство. Готови сме да направим всичко, за да приключим ГЕРБ и гербащината и да започнем да градим. Тоест, ние ще платим цената си. Ако трябва някой от нас да пострада, тоест някой от нас да бъде министър, ние ще дадем такъв човек, ще го пожертваме. Ако трябва да подкрепим правителство, за да се случат нещата както трябва, ние ще го направим. Вие лично бихте ли се пожертвал като министър? Ако се наложи, да. Като какъв министър? Каквото се наложи. Естествено, в рамките на моите компетентност, защото в крайна сметка идеята за адвокат пенкилер или за политик пенкилер някакси не ме привлича. Тук, когато си говорихме в предизборното студио, наистина стана дума за това, че коалицията Изправи се, мутри вън. Вие нарекохте малко орел, рак и щука. Не, това е съвсем сериозно. Така, сега това такова е правителство ли ни очаква? Напълно е възможно. Значи с тази коалиция ние показахме, че трябва да бъдем реалисти. Не това, което ни се иска, това, което е възможно. И тази безумна коалиция, която съставихме, тя сработи. Няма пречка. Значи гледайте на това като на учебен процес, като на показно, като мятане на малки доматчета по Народното събрание или по Министерски съвет. Това е също. Направихме нещо, което принципно изглеждаше невъзможно. То сработи. Не така, както вероятно ни се искаше на нас, но то сработи. Сега можем да направим такъв тип правителство и такъв тип парламент. То стабилно ли ще бъде? Колкото е стабилно.
управлението на ГЕРБ колко е стабилно, освен в пропадането си на дъното? Доста години изкара управлението на ГЕРБ. Изкара доста години, в които тренда е абсолютно нисходящ във всяко едно отношение, с изключение на две – корупция и смъртност. Там тренда е изключително възходящ. Значи стабилността, какво означава стабилност? Бойко да е на власт, това стабилност ли? Не, аз ви питам, дори ако щете чисто математически, ако съберем всички партии извън, защото казах някои от вас, вашите колеги, без ГЕРБ, БСП и ДПС, всички останали, пак не правите 120 хиляди. Така, значи някои от колегите, странно ми е да наричам някой колега без да е адвокат, но явно ще трябва да свикна, някои от колегите не си дават сметка, че тук говорим за математически модел. Проста математика. Че аз това го дъвча много месеци, веднага след като приключихме с протест. Харесва ни или не гласовете на БСП, ни трябват. Без тях просто не може да направим нищо. Задайте си въпроса... Тоест не изключвате БСП в никакъв случай. Подкрепа от БСП. Задайте си въпроса на мен лично колко ми харесва коалицията, която направихме. И ако стигнете верни отговора, то е николко. Не ви харесва тази коалиция. Разбира се, че не ми харесва. Какво не ви харесва? Защо не ми харесва. Но въпросът е такъв, това сработи. Не ми харесва. Направих нещо, което не ми харесва. Но то сработи. По същия начин, на мен може би не ми харесва подкрепата от БСП, но ние нямаме друг избор. Ако искаме да убием ламята и корупцията, ще вземем подкрепата на БСП. И не това не означава да служеним за БСП, не това не означава коалиция. Ми ако ДПС ви подкрепят? Това е втори въпрос, който задавам от времето на протестите. Какво правим, ако ДПС решат да ни подкрепят? Ще кажем, не, вашите гласове няма да ги вземем. Ако ГЕРБ решат да ни подкрепят? Дори да имаше такава възможност, как няма да им вземем гласовете? Парламентарна република. Това се опитвам да кажа, че трябва да оставим емоцията настрани и да направим нещата правилно и умно. Ако ГЕРБ ви подкрепят, говорете ми на този въпрос, защото вчера се размятат едни предложения в обществото. Това е чудесно. Нека ни подкрепят ГЕРБ. Възможно най-бързият начин да ги ликвидираме окончателно е да ни подкрепят и те. Чудесно, ще го вземем. Как гледате на предложенията Слави Трифонов вчера от Бойко Борисов? Слави Трифонов да поеме отговорност, той ще даде 10 депутата дежурни, които да гласуват. Това са Бойкови алабализми. Ние ги слушаме вече 12-та година. В политическия смисъл на думата управлението на ГЕРБ е политическа кретения. Тотална. Ще дам 10 депутати. Смисъл, какво ще свали прозорец на джипката и ще фърли. Нали, вие правите компромиси, вероятно те предлагат също да направят някакъв компромис. Не. Това, което предлага Борисов, е да оцеле още един ден. А Велико народно събрание? Той го прави с идеята да остане още и на нищо друго. Тук няма идея да помогне или не дай Боже да се развие България. Не. Велико народно събрание е точно това, което, с което той отложи, продължи агонията на ГЕРБ. Дай ще направим нова конституция. Вие ли ще направите нова конституция? Не, каза с предложение на Румен Радев. Значи, това е същото нещо. Опитва се да оцеле още един ден. А, нека да не забравяме, че за нова конституция са нужни 160 гласа. От 91-а година до сега сме имали един единствен път 160 гласа за промяна на конституция. Така че това е химера. Ама защо не искате сега това да се случи, след като протеста въпрос, миналата година, извинявайте, лятото го искаше? Не искаме. Не можем. Значи, нека да бъдем реалисти. 160 гласа. Откъде? Откъде? ГЕРБ иска, ако всички, ГЕРБ иска, които искате това искам да го видя. Значи, приказки по телевизора гледам 12-та година. Значи те не искат такова нещо. Приемаме, че искат. Велико народно събрание в този момент нужно ли е? В този момент не. Да. Защо? Ще ви кажа защо. Проект за конституция не се готви от днес за утре. Не се пише в кулоарите на парламента, както направи Дани Ръбъл предишния път за 2 дни и да се вкара в парламент. Президента няма ли такъв проект? Мисля, че няма представа, но това не се прави така. Събира се комисия от представители на професията от всички възможни страни, адвокати, съдии, прокурори, следователи, цивилисти, преподаватели, научни работници. Те работят, това отнема минимум година, понякога повече. Ставя се проект, поставя се на обсъждане, после широко обществено обсъждане, след което се приема. И това е сериозно нещо. А да. Свикването на Велико народно събрание също не става и така. Да, но нали всички партии, които бяхте на протеста, искахте смяна на модела, а този модел не се ли сменя точно така? Не. Значи модела може да се сменя, модела сменя на 2 стъпки, като последната стъпка е Велико народно събрание. Сега трябва да направим следното нещо. Първо, промяна на избирателния кодекс. Второ, ако успеем да направим това. Второ, веднага започваме с промяна на закона за съдебната власт. Прекратяване предсрочно мандата на Висшия съдебен съвет, за да можем да свалим Гешев. Нови правила, нови хора в Висшия съдебен съвет. Предсрочно прекратяване на мандата на Гешев. Тоест това е бухалката. Дали Бойко ще е министър-председател или не, няма никакво значение. Ако Гешев продължава да бъде главен прокурор. Това са важните неща. Да, но до президентските избори ще ви стигне ли време за всичко това, което казахте? Би трябвало. И лятото. Ако се разберем, би трябвало да успеем да го направим с подкрепата на БСП. Не коалиция, отново да кажа нещо, някои припадат като чуят за коалиция с БСП. А какво сам с тяхна подкрепа? Без да участват в управлението? Правителство на малцинството. Не е нужно да се коалираме с никой. Слави прави правителство, всички ние го подкрепяме. Съвсем условно давам пример. Правителство на малцинството, това е трети сценарий, който казвате. Не, то е очевиден. Всичко останало е
изисква твърде големи компромиси. Тоест, както каза Борисов, Слави Трифонов да се поема отговорност и вие заставате за това. Да, и ако те решат да го направят, ние ще ги подкрепим колкото можем, по всевъзможен начин. Защото това е правилно в момента. На финала на нашия разговор, тъй като всяка партия представлява своите избиратели в Народното събрание, вие кои избиратели в момента ще представлявате в тази коалиция, в която сте? Знаете ли, гледах броя на гласовете хора, които са гласували за нас. Ние изпълнихме още едно от нещата, които обещахме на площада. Събрахме един цял площад в урните. 151 000 души са гласували за нас. Така че ние представляваме, гледах и анализа на хората, които са гласували за нас. Ние представляваме хора по цял свят. От малките села до големите градове с траен процент, т.е. хората са едни и същи, просто се намират на различни места. Малкото село, в големия град, в чужбина. Така че ние представляваме всички тези хора, които бяха на площада. Ние сме представителни звездка на площада, нещо, което не просто обещахме. С доста по-малко проценти, отколкото искахте обаче. Може би. Всъщност ние сме... Добър резултат ли постигнахте на тези избори, господин Хаджигенов? Прескочихме песимистичната си оценка, макар и много малко. Добър резултат. Имайки предвид, че направихме от нищо нещо буквално за 3 дни, резултата не е лош, наистина. На финала на нашия разговор, тъй като първото нещо, което ще трябва да се случи, се свика новото народно събрание. Кой ще бъде председател според вас? Мика Зайкова е най-възрастният депутат до момента, доколкото знам. Тя ще бъде първия председател, след това не знам, ще видим. Трябва ли да бъде излъчено от ГЕРБ като най-голямата политическа сила? Не мисля. Всичко, което ще бъде излъчено от ГЕРБ, ние няма да го подкрепим. Категорично. И сега няма как пак да ни ви попитам, а вие искате ли да станете председател на народното събрание? Като юрист, като човек не, с... Не. Силата ми не е да бъда председател на Народното събрание. Кой трябва да излучи тогава председателя на Народното събрание? Кой ще подкрепите? Мисля, че... Не, нямам представа. Не сме мислили по въпроса. Ще изберем някой подходящ човек. Това не съм аз със сигурност. Кога ще започнат преговорите с партиите, другите? Доколкото зависи от мен още днес. А говорите ли си вече? Или само през медиите? Не, ще започнем днес. Ние вчера правихме анализи и готвим приключването на резултатите от изборите и започваме днес буквално. С кога? Тоест свършваме, почваме да вземем телефоните. Очевидно с победителя, след което веднага с Демократична България. Има предвид победителя с партията на Слави. Веднага след това започваме разговори с Демократична България. А държите ли лично с Слави Трифонов да преговаряте или може и с неговия екип? Значи, правейки предизборната коалиция, ни говорихме лично и с него, и отделно с неговия екип. Ще го направим отново. Но вие ще поемете инициативата още днес. Няма да чакате от него такава инициатива. Не можем да изчерпваме всичко, то е очевидно. Очакваме отново в нашото студио, за да продължим този разговор, когато има, надявам се, и повече известни. Останете с новините Румен Йовчев. Веднага след това, разбира се, трябва да чуем и какво мислят от ГЕРБ за всичко, което се случва след изборите. Останете с нас. Добро утро, уважаеми зрители. Продължаваме да нареждаме политическия пъзъл или поне да се ориентираме в посланията и настроенията в нашето предаване. Първо към вашите настроения на нашата фейсбук страница. Днес ви питаме, трябва ли да се разберат партиите за съставяне на правителство. При 109 от вас, които са гласували, да видим как вървят именно и гласовете ви до този момент. Доста повече са те в посока на това, че партиите трябва да се разбере. 91 за, 18 против. Доста разнопосочни, можем да кажем, са и мненията на тази тема. Преценката е много трудна, пише Стефан Василев. И за сега само адвокат Хаджигенов говори разумно. Може би нашия зрител току-що е гледал и интервюто ни с адвоката преди малко. Боян Семерджиев, дали трябва определено? Да. Политическата криза и нестабилност са също толкова опасни, колкото здравната и икономическите такива. За съжаление, България такива огромни компромиси и отстъпки от страна на всички избрани в парламента са на практика невъзможни. Разбира се, че трябва в името на българския народ, пише Боби Николкин, и игнорирайки политическото си его. Дължат ни го. Отправна точка за нашия разговор ще е тази наша анкета. Тук вече е членът на парламентарната на партия ГЕРБ, Тома Биков. Добро утро, здравейте. Добро утро. Нека и на вас в началото на нашия разговор да ви подари една картина в деня на изборите. Тук имаше малки художници в нашото студио и рисуваха така, както си представят бъдещето. И ние обещахме да подаряваме техните картини на политиците, които трябва да изпълнят техните Добре. Мечти. Това е картината на Яна. Заповядайте. Доста шарено бъдеще. Да. Ами идеята беше на тях самите и наистина да си спомняте, защото бяхте всички вие в кампанията богати на обещания, които сега трябва да изпълнявате. Децата ви гледат. Нашите обещания не бяха чак толкова.
големия, по-скоро се опитвахме да обясним на хората, че страната се намира в един изключително труден момент и в сложна ситуация от гледна точка на здравната криза и последствията от нея, които са свързани с икономиката, които, разбира се, пораждат и обществени напрежения, така че изборите не отменят тази ситуация. Смятам, че ни разбраха една немалка част от хората. Ние спечелихме изборите с над 8% разлика от втория. В този смисъл ние и в момента имаме готовност да предложим както структура, така и състав на правителство и най-вече имаме готовност да предложим както краткосрочна, така и дългосрочна програма за управление. Това не е ли просто да се изпълни процедурата? Не ви ли е ясно, че няма да получите подкрепа, това включително всички заявки до момента? Това е ангажимента на първата политическа сила. Освен това, ние сме готови да проведем разговори с всички, да подадем ръка на всички политически сили, които са в настоящия парламент, да се съобразим с част, разбира се, от техните предложения, но естествено без да отстъпим пък от нашата философия на програмата. Господин Биков, вие казахте, че сте спечелили изборите. Но само, с това че ние искаме да покажем, че ние можем да ние сме готови да носим отговорност, ако има такава ситуация. Ако няма такава ситуация, ще изискваме да знаем кой носи отговорност за от тук нататък. Да тръгнем едно по едно. Казахте, спечелихме изборите, само че няма ли да се окаже Пирова победа при положение, че няма да може да управлявате? Не, това дали ще можем да управляваме вече е въпрос на решение на останалите политически сили. Те вече заявиха това. А това, че една партия няма да може да управлява, по никакъв начин не прави победата и по-малка. Може ли ГЕРБ да бъде в опозиция? Разбира се, че може и ние сме напълно готови за тази роля. И ще се и държим като отговорна, отговорна, конструктивна опозиция, която е готова да помага за по-бързото излизане от кризата и за съхраняване на политическата стабилност. Защото имайте предвид, че ако възникне ситуация на политическа криза в България, в която правителството и парламента не са в състояние да функционират, то икономическите последствия от коронавируса ще бъдат много по-големи, а общественото напрежение със сигурност ще се увеличи. Казахте, че сте готови да предложите варианта за кабинет. Кой ще бъде в преговорния екип с останалите партии? Тепърва предстои да се реши. Освен това, разбира се, преговори може да има, ако останалите партии имат желание за това. Вие няма част как от такъв екип, да виждате ли се, все да пак сте познат и в десните среди, бихте могли да бъдете в един такъв екип? Още нямаме конкретни имена, но това е най-малкото. Аз казвам, че ние имаме готовност за правителство. Очевидно, че преговорен екип можем да сформираме много бързо. Готови сте с предложение за кабинет. Кой тогава и с програма. Кой тогава, и за това ще говорим, ще бъде министър-председател? Ами ето това е един от въпросите, които би трябвало да бъде обсъден евентуално с политическите вашето сили. Вашето предложение кажете първо. Не можем да го кажем нашето предложение. Защо? Първо, защото то първо трябва да бъде обсъден. Но ние имаме всякакви варианти в това отношение. Имаме вариант, в който да съставим правителство, което се състои от политици, от ГЕРБ и, разбира се, от други партии. Имаме вариант, в който можем да сформираме правителство от по-неполитически лица, които не са част от оперативната политика. Така че имаме всички варианти пред себе си и сме готови да положим усилия. Казвате, от кои други партии? Тези, които са готови да подкрепят. Има ли такива, от които вие не желаете подкрепа? Вижте, нашата програма е дясно консервативна. Така или иначе, ние не можем да отстъпим от политическия си профил. Но сме готови да подадем ръка на всички, за да възстановим политическия диалог. Дори и да останем в опозиция, ние ще продължим да бъдем на тази позиция, защото политическия диалог, и това между другото беше един от основните ни ангажименти в предизборната кампания, да възстановим политическия диалог между партиите. Дори едни партии да са в управлението, други да са в опозиция, със сигурност те трябва да могат да си говорят. И трябва да могат при важни ситуации,
а такива със сигурност ще има през тази година, да седнат на една маса и да постигнат някаква консолидирана позиция. Аз си спомням времето, когато се твърдеше, че е нормално лидера на една партия, която е спечелила, това да бъде, е нормалното, да. Е да бъде и министър-председател. Така е. Сега защо тогава не назовавате Бойко Борисов като бъдещ министър-председател? Защото сме в ситуация, която не е чак толкова нормална. Иначе, да, нормалното е лидера на една политическа сила, която е спечелила изборите, да бъде и министър-председател. Така се управляват сигурно 80% от страните в Европа. Ако приемем, че... Но в тази ситуация ние виждаме първо категорични изказвания и след изборите, не само по време на кампанията, от страна на повечето политически сили, че не биха приели господин Борисов. Освен това самия господин Борисов не е, за него това не е само цел да бъде министър-председател. Той три пъти е министър-председател, защото три пъти печели изборите. И след трите пъти, след като е бил министър-председател, пак печели изборите. Как ще убедите хората, че ще стане някой друг министър-председател, а реално няма това да е Бойко казвам, Борисов, вижте, който да дърпа конците по някакъв начин. Ние сме готови да положим всички усилия, за да се състави правителство. Ако не успеем, тогава ние ще обявим, че излизаме в опозиция, но моля, ще очакваме... Моля, отговорете ми на тази въпрос. Приемаме, че по някакъв начин предложите имена, които по някакъв начин другите партии се събуждат един ден и подкрепят. И този министър-председател не е Бойко Борисов. Как ще ги убедите тях, а и обществото, че всъщност реалният премиер не е Бойко Борисов и не е там някой сложен просто да изпълнява тази функция? Има министър-председател. Как да ги убедим? Като изберем министър-председател, поема да убеждаваме. Плюс това, нашата парламентарна група ще има, доколкото знам, 75 народни представители от 240. Едва ли само с тези депутати някой може да управлява. Със сигурност ни трябва най-малко 121, за да приемем какъвто и да било закон. Така че това не мисля, че дори Бойко Борисов да е министър-председател в тази ситуация, той ще трябва да се съобразява с поне още две, ако не и три партии или парламентарни групи в новия парламент. Но пак казвам, ние сме готови, след като изпълним този наш ангажимент и го изпълним съвестно и с цялото съзнание за това какво ни предстои, очакваме следващия, който да поеме тази отговорност и да положи всички усилия да състави правителство, защото имайте предвид. А вие ще подкрепите ли правителство на мълцинството само от партията на Слави Трифонов? Ами, то за това пак трябва да има някакви разговори, но ние не на всяка цена искаме да бъдем в управлението. Ние виждаме следното. Освен така великите фрази за разграждане на модела, за всички тези лозунги, края на април свършват срока за една част от икономическите мерки, които са свързани с кризата. Това са компенсации за хората. Края на май свършват другата част и оттам нататък би трябвало правителството и парламента да предприемат нови мерки. Ако няма правителство и парламент, означава ние от началото на юни просто да оставим всички, които са пострадали по някакъв начин от кризата, на произвола на съдбата, да се пуснем по течението на икономическата криза и да не сме в състояние да направим нищо. И аз се опитам кой ще носи отговорност в този момент. Всеки пише някакви сценарии, кои са по-вероятни, кои по-малко. Нека да тръгнем по това тогава. Пак ви питам, има ли правителство, коалиция, която ГЕРБ категорично няма да подкрепи по програмни съображения? Нещо, което е твърде компромисно за вас. Ами, сега аз не знам. Трябва да видим какви са програмата, каква ще бъде управленската програма. Защото каквото и правителство да се създаде, то трябва да влезе с някаква управленска програма. Да, че премиера Бойко Борисов веднага каза, тук давам и ни 10 депутати да журим. Ние сме, за да има правителство в България, сме готови да... 10 депутата не значи, че подкрепяме правителство. Ако те имат нужда от това. Ако вие като дежурен депутат не се да виждате? Не. Не беше ли малко унизително цялото това нещо? Защо да е унизително? Като... Не, напротив. Аз давам, вие какво давате? Не, ние сме парламентарна група, още не сме се сформирали, но ние сме политическа партия, която е отговорна. Ние не казваме, че ще влезем в управлението. Най-вероятно това няма да се наложи, защото за да има конструкция, в която ние сме в опозиция, би трябвало те да се разберат. И аз затова питам вече, четвърти ден стана, откакто изборите минаха.
Не виждам да има преговори, не виждам да има разговори. Не виждам дори някаква спекулация за евентуален кандидат за министър-председател. Имаме втора политическа сила, която очевидно така по-голямата вероятност, защото ние тук обсъждаме някакви наши варианти, какво ГЕРБ ще прави, но очевидно реалността е, че тази тежест ще падне върху партията на господин Станислав Трифонов. Да, той каза, че чака и, процедурата да се изпълни така, каквато е. Процедурата не пише, вижте се с другите там партии, с които смятате да управлявате, говорете за програмата, говорете за персоналния състав на кабинета, говорете за структурата на кабинета, говорете за второто ниво на кабинета, заместник министри, областни управители и така нататък. Това не го пише в процедурата. Това се случва извън процедурата. То се прави, но това е много сложен процес. Той не е описан в Конституцията. В Конституцията е описано, че ще ви дадат мандат. А от там нататък всичко това, което се една седмица сега, няма да ви стигне за всичко това. Всичко, то трябва да почне сега. Всичко, което се случва и сега, като преговори, пазарлъци, дори бихме могли да кажем. Не е ли първото нещо, което обикновено... Няма преговори, то това е проблем. То ще започнат очевидно още днес. Разбираме. Но не е ли това първото нещо, което разочарова избирателите веднага след изборите? Начинът, по който се разпределят след това местата в парламент, начинът, по който кой кого подкрепя. Ами не знам, ето сега някакви математически сметки се случват. Само целта да не управлява ГЕРБ. ГЕРБ казва, ама някой да си поема отговорността. И защо тази престрелка през медиите, какво не, казва? Ние не сме стреляли по никого. Дори в предизборната кампания ние с пълното съзнание, че ще стигнем до тази ситуация. Сега сме си спестили много заклинания и много емоции да изразим. Така ще че ние сме така. В момента се чувстваме в удобна позиция, но имаме ангажимент. Колко удобна позиция? Нашите избиратели. Колко удобна позиция, когато другите казват, може да има пресрочни избори, а третите казват, ми по-добре даже и служебно правителство наистина да дойде, за да може да направи и то някаква ревизия на управлението на ГЕРБ. Нека да направи ревизия на управлението на ГЕРБ, служебното правителство, да бъде ясно обаче кой ще носи отговорност за това, че няма да има икономически и социални мерки. Аз искам да знам това. Ако има служебно правителство, отговорността да се носи от президента. Точно така. Но да излезе президента тогава да го каже. Защото президента и той четвърти ден вчера видях, че той е казал, че имало процедури. Това не е политически разговор. Президента е неформалният лидер на тези три партии, които са казахте, нека да има България. Ревизия. Нали така? Правилно ви разбрах. Няма проблем да има ревизия на управлението на ГЕРБ. Те имат общ център. Те и трите партии си говорят с президента. Ако те самите не могат да свържат помежду си, нека президента да ги събере и да ги по някакъв начин да им организира коалицията. Той също да поеме отговорност, защото той е активен участник в създаването на тази политическа ситуация, която е в момента. И той ще носи отговорност от момента, в който ние не успеем, ако не успеем да създадем правителство, оттам нататък отговорността се носи от господин Станислав Трифонов и от Румен Радев. Господин Биков, няма какво ако да... ви върна в лятото, когато имаше протести, тогава всички ви питахме, представителите на ГЕРБ, чувате ли какво всъщност ви казват гражданите? Разбирате ли какво казват гражданите? И вие казахте, да, чуваме ги. Сега на изборите оказа ли се, че не сте ги разбрали? Ами оказа се, че спечелихме с 8% повече от другите, което означава, че ако ние не сме ги разбрали, останалите изобщо не са ги разбрали. Защото ние получихме най-голямата подкрепа. Сумарно и аз, другите са повече от вас. Ама сумарно, ако говорим по проценти, въпреки че всички... процент всеки ги чете, както на него ами му удобно. То сумарно тогава 95% са срещу Майя Манолова, нали? Там не знам колко да, са срещу всеки чете тези проценти, демократична както България. Аз казвам, сега стигнахме и до време, в което да обясняваме как първата политическа сила всъщност не е спечелила, е спечелила петата. Добре. Нали? Въпросът е следния. Вие управлявате десетилетие. Ако така добре сте обяснили на хората, ако е всичко толкова хубаво във вашето управление, нямаше ли сега да не говорим е за коалиция? Нямаше ли сега да говорим за това, че за вече е категория? Ами да. Ами ние никога не сме управлявали с пълно мнозинство. Да, аз за това ви питам. Защо за 10 години очевидно, това не се случи? Първо, нашата избирателна система е такава, че тя предполага коалиционни управления. Ако видите в последните 30 години... Ама вашите коалиционни партньори сега не влязоха в парламента. Е имало... Е, сега нашите коалиционни партньори, те ще ви отговорят защо не са влезли. Въпросът е, че последните 30 години само два пъти сме имали пълно мнозинство и това са управленията на Виденов и на Костов. Давате ли си сметка за грешките, които направихте през тези години? Това е въпросът. Разбира се, всяка партия да, в момента прави някакъв питате, анализ. Да, даваме си, разбира се...
Е, коя е грешката? И за грешките, е коя е грешката. Със сигурност сме направили изключително много грешки. Важното е, че не сме направили стратегическа грешка. Ние нямаме грешка, която да е обърнала страната с главата надолу, да е разрушила по някакъв начин тъканта на нацията. Иначе грешки със сигурност сме правили всеки ден. Ако не е всеки ден, през ден. Но това са грешки, които не са променили съдбата на българската нация. Ами, това чак е в момента големия тогава въпрос. Тогава защо излизаха на протести срещу вас? Защо хората продължават да казват, че ВМ бедно? Сега противоепидемичните мерки разделят обществото вижте, отново. Защото сме в демократична държава. Това е едно от доказателствата, че България е демократична страна. Разбира се, че всеки може да излезе и да протестира, да има своите политически убеждения, да не ни харесва. Аз не си представям ситуация, в която една партия ще бъде харесана от всички и хората ще бъдат доволни. Представите ли си ситуация, в която аз помня такива времена. Това бяха времената до 89-та година. Тогава всички харесваха една партия, 99% гласуваха за нея. Но пак повтарям, в момент сме в ситуация, в която можем да допуснем стратегическа грешка по отношение на България. И да влезем в много тежка ситуация и трябва да си дадем сметка всички за това. И не казвам, че ГЕРБ трябва да управлява. Ако не може да управлява ГЕРБ, трябва да управлява някой друг. Но някой ще може ли да ГЕРБ управлява? Да управлява? Представите ли си ситуация, в която ГЕРБ управлява отново? Сега или по принцип? Сега е по принцип. Разбира се, всяка партия, особено когато е първа политическа сила, е потенциален управляващ. Не знам. Сега, както вървят нагласите, пресрочни избори решават ли някакъв казус ваш, вътрешно партиен? Бързи, сега. Да. Не. Какъв казус? Напротив, ние, въпреки че вероятно бихме имали полза от предсрочни избори, ние смятаме, че това би било много безотговорно поведение и затова ние не сме готови да поемем отговорност за такова решение. Затова ние ще направим всичко възможно да има управление, включително и в ситуация, в която сме в опозиция. Пак повтарям, има редица неща, които са извън битката на някакви хора срещу ГЕРБ и така нататък. Има чисто технически неща. И тук изобщо не ви говоря пък за проблеми като влизането в еврозоната, защото там има едни процеси, които пак трябва да се взимат решения. Преговорите с Република Северна Македония и така нататък. Голямата тези политика неща даже сме добре ги оставили. Мигрантските кризи. Изобщо, нещата са изключително сложни. Нещата са такива, че хората дори и сега на нашата фейсбук страница някой пишат, ние искаме да живеем по-добре и е важно, ако се вземат някакви решения, те да са държавнически. Няма кой да носи отговорност за управлението на страната, хората няма да живеят по-добре. Ще живеят по-зле и може да се окаже, че живеят много по-зле, отколкото в момента. И ние сме изключително притеснени от тази ситуация, в която трябва да приключваме нашия разговор. Не знаем какво мислят останалите политически сили. Държите ли да имате председател на Народното събрание с това да приключа, понеже питах и предишния. Това е неписаното правило, това е нормалното. Кой ще първата бъде предложен? Първата политическа сила да има председател на парламента, веднъж се случи да няма. И това беше по времето на Орешарски. Ако са решили по този начин да действат, кой ще бъде предложен? Ние нямаме проблем. Това ще реши парламентарната група. Изобщо с имена не искате да говорите. Ние не сме сформирали група, не сме. Ами не мога да повярвам, че не ги обсъждате тези неща, не искате да ги кажете. Вижте, пак ви казвам, не обсъждат кой ще бъде евентуалният кандидат за министър-председател. Няма дори спекулации. Може би не обсъждат с вас. Ние имаме ясни, ние имаме поне 5 човека, които могат да бъдат министър-председател. Кои са тези? Я кажете. Вашия фаворит. Те са били в общественото пространство. Няма да ги кажа. Но имаме 5 души известни, ясни и така нататък. Част от тях политици, част не политици. Но пак един принципен разговор. Дайте конкретика. Не е ли време вече за някаква конкретика? Не, тази конкретика се говори с някого. В момента ето те казват, сега говорите с зрителите. Момента айде да си представим, че говорите с зрителите. Не сме в тази ситуация да предложим имената. Но аз пак казвам, ние имаме вариант. Другата седмица трябва да предложи ли кабинет, нали трябва да си имена този кабинет? В най-големите протести всички имена, които се обсъждаха за министър-председател, бяха свързани по един или друг начин с ГЕРБ. Никой не обсъждаше кандидат за министър-председател от друга политическа сила. Добре. Защо? И сега очакваме да видим техните предложения, го казвам абсолютно добронамерено. И господин Станислав Трифонов трябва да излезе и да каже какви са му програмните намерения. Некой ще му бъде министър-председател. Ами ако се кандидатира, сме готови да го обсъдим. Ще го подкрепим. Между другото, би било пък
жест на политическа отговорност. Самия той да се кандидатира. Какво има, какъв е, защо да е странно това? Лидера на втората политическа сила е потенциален министър-председател. Но въпросът е, че те очевидно не искат с нас да говорят. Така обявява там техния... Тошко... Заместник-председателя на... Който обявява нещо в Фейсбук. Добре, не искате с нас. Говорете с другите. Очевидно днес ще започна такива разговори. Добре, господин Биков. Благодаря ви за този разговор. С доста неизвестни приключваме, но скоро и те трябва да станат известни, така или иначе няма много да се... Всичко ще стане известно, дано да има все пак някакво позитивно развитие страната и хората да бъдат спокойни. Ето, това е най-важното наистина. Благодаря ви. След секунди продължаваме разговора. Вече от експертната гледна точка на Екатерина Михайлова ще си говорим и за Конституция, но и за политика. Останете с нас. Политически предложения и юридически тълкования. Какво следва? Анализ на преподавателя по конституционно право и политик в годините на прехода, професор Екатерина Михайлова. Наживо. Кой отряза дърветата пред жилищен блок в столичния квартал Люлин? Българските щангисти отново по върховете. Какво стои зад златните медали от европейското по щанги в Москва? Така е, уважаеми зрители, тълкования много, хипотези още повече, но поне законовия ред е ясен, май. Какво от тук нататък? Отговори очакваме да научим от професор Екатерина Михайлова, експерт по конституционно право. Здравейте! Здравейте! Радвам се да видя в нашето студио, защото някак си трябва наистина се ориентираме между политическите хватки, престрелки и законовия ред. Сега, консултациите, истинските, кога трябва да започнат? Те вече започнаха през медиите, очевидно. Консултациите за кое? За съставяне на правителство. За съставяне на правителство, ако гледаме реда, който е описан в Конституцията, това ще стане след като бъде свикано Народното събрание, което, като се свика, трябва да се закълнат народните представители, за да встъпат в длъжност. След което да се изберат председател и заместник-председатели, след което да приемат правила, по силата на които да сформират парламентарни групи, защото към този момент ние нямаме парламентарни групи. Защо го казвам? Защото Конституцията казва, че консултациите се водят с парламентарни групи, а не с партии и коалиции, които са се явили на избори и са получили резултат, който ги прави представителни в парламента. Понякога имали сме такива случаи, в които една коалиция е влезла в един състав на Народното събрание, след което има две парламентарни групи. И обратното, възможно е две партии да са се явили отделно и да ставни една парламентарна група или съюз. Но това зависи от правилата. Тоест, това може да е допустимо, може и да не е, каквото приемат депутатите. Това е в техните правомощия, това е автономията на парламента. Сега първата интрига, която видяхме тук, ГЕРБ казват, няма нищо по-логично ние да имаме председател на Народното събрание. Преди това адвокат Хаджигенов каза, пък ние няма да подкрепим каквото и да е, нали, на ГЕРБ. Може ли се забави тази процедура по избор на Народното събрание? Защо конституиране на Народното събрание? Конституцията е казала, че трябва това да стане на това заседание, в което ще се закълнат. В едно заседание. Да. Тоест, изискването е такова. Разбира се, всичко е възможно. Все пак това е човешка дейност и това, че пише в закона едно, понякога ние не го правиме. И не спазваме закона. Аз обаче искам да напомня нещо, понеже тези дни някак си непрекъснато се върти този конституционен дебат и дали няма по някакъв начин, ако не е нарушен, то така... Да се шиканира, както ние му казваме, юристите. Искам да напомня нещо на бъдещите народни представители, че на тях им предстои да положат клетва. И в тази клетва се казва, първо, преди в името на народа се казва да спазвам Конституцията и законите на страната и във всичките си действия да се ръководя от интересите на народа, заклех се. Мене студенти са ми питали, тази клетва може ли всеки да се измисля, всеки парламент, защото знаете ли колко страшно ще стане? Казвам, да, сигурно ще стане страшно, за това е написана в самата Конституция. Така че след като се закълнат и встъпат в длъжност, това не е формален акт, очаква се от тях да са на висотата на положението. Вярно е,
практиката в Народното събрание от 1991 година на сам, откакто е новата конституция, е да бъде председателя от най-голямата парламентарна група. Има и изключения. Имали сме случаи, в които не е заемано мястото. Имало е случаи, в които парламента е функционирал и без председател на Народното събрание. Има решение на Конституционния съд. При нас председателя на парламента, за разлика от други парламенти, е в конструкцията пръв между равни. Тоест, той няма някакви изключителни правомощия, освен организационно да води събранието. Тоест, няма собствени изключителни правомощия. Но в конкретния случай сега, при тази неяснота, какво ни очаква, струваме се, че всички с интерес ще следиме какво ще стане, кой ще е председателя на парламента, от което можем да разчитаме бъдещи действия, т.е. бъдещи политически конфигурации. И договорености. Ако някой направи компромис, да стане председател... От кога почват консултациите, аз ви казах официалните. Неофициалните, това е нещо, което ми се е случвало в качеството си на народен представител. Сега, след като бъдат обявени резултатите, администрацията на парламента, тя си има главен секретар, нищо, че ги няма депутатите, обичайно канят всички парламентарни групи, тяхни представители. И има едни такива договорености, ако щете и битови, които обаче битови имат и политическа символика. Кой къде ще седни в Народното събрание? Тоест сценария за първия ден, как ще протече, защото голяма част от хората са хора, които за първи път прекрачват парламента и би трябвало да бъдат подпомогнати. Разбрахме, че вече дейност. Има подготвено ръководство именно за новите народни представители, за да се ориентират включително и в сградата. Разбира се, това е съвсем нормално. Аз помня, когато за първи път станах депутат и още си помня тази папка, не само го помня, беха приготвили една специално изработена с твърди корици, много хубава за онзи момент, 91-а година, беше супер лукс. И вътре беше конституцията, правила и така нататък. Ние ви питаме, имам предвид различни предавания, поставя тази тема на вас конституционалистите, не заради нещо друго за сроковете, защото се прокарват няколко сценария. Както казах преди малко, много е модерно сега. Сценаристи и сценарии всякакви да се прокарват. Колко може да се отложи, да се отлагат тези процедури сега с консултации, с президент, с партиите, после реалното завъртане на мандатите. Така че най-рано кога и най-късно кога може да имаме правителство? Евентуално. Всъщност с конституирането на Народното събрание и насрочването от президента, нали, на първото заседание, би трябвало пак по конституция действащото правителство да подаде оставка, но това не означава, че то престава своите функции и задължения, то действа в оставка. Казано е, такава е и практиката, такава е логиката, но и Конституционният съд се е произнасил. Страната без правителство не може да остане за секунда. Тоест някой трябва да я върши цялата тази работа. До момента, в който бъде избрано ново. Сега, започването на консултациите, колко време ще продължат и кога ще е крайния момент, там имаме срокове, но имаме и периоди, в които нямаме срокове. В началото нямаме, когато започват консултациите, които прави президента. И това не случайно е направено в Конституцията. То е дадено като възможност с оглед различните политически ситуации, които имаме. И във времето, в тези 30 години, откакто функционира новата ни демокрация, ние сме виждали и бързо, и бавно. Зависи от това каква е ситуацията. Дори си спомням времето в драматичните времена 1997 година, когато още покойният президент Желев, той беше в края на мандата си, избран беше вече Петър Стоянов, но не беше още стъпил длъжност. И там наново се поставяше въпроса за даването на мандат за съставяне на правителство и доктор Желев беше казал, няма да дам мандат. Нали? По този начин забави процеса и предизвика разрастването на
протестите на хората. Тоест силен политически ход, казвате, да, така или иначе. Тоест, зависи, много зависи от ситуацията. В момента нямаме такава ситуация. Нали? Нямаме това, което беше тогава протестите 97-ма. Затова аз очаквам в рамките на едни разумни срокове, както казваме, което струва ми се, че в рамките на около седмица, 10 дена след започване на консултациите би трябвало да има яснота. Вчера се завъртя отново тезата от Бойко Борисов за Велико народно събрание. Това народно събрание може ли да свика Велико народно събрание? Както виждаме, на него ще му е сложно да избере ръководство на парламента. Казвам го с добро чувство към новия парламент и да може да ни изненада с своите решения. Искам да обърна внимание на следното, понеже за срокове говориме. Дори да приемем тази хипотеза, че ще се свиква Велико народно събрание, макар че не разбрахме защо. Първо трябва да знаем... Да се започне на чисто, ако правилно цитирам. Какво значи да се започне на чисто? Конституцията ни е казала не само и теорията, и практиката. Това е многогодишен опит, не само български. Нова конституция се прави, когато има нужда от смяна изцяло начина на функциониране на държавата. Е, нали искаха хората смяна модела? Кой модел точно? Ще смениме формата на държавно управление или формата на държавно устройство ли ще смениме? Кое е точно? Разделението на властите, принципите, на които функционира тази държава, в която сме в момента. В тези случаи се прави нова конституция. А не просто някои промени, които да бъдат направени, макар че някои промени по нашата конституция изискват Велико народно събрание. Но ние в момента не знаем защо ще се вика това Велико народно събрание, но да оставиме, дори да разберем, да кажа във времето какво е. Дори да имаме внесен законопроект за Велико народно събрание, есента го играхме това, първо трябва да има над 120 народни представители, които да са внесли този законопроект. След което този законопроект може да бъде разгледан от Народното събрание не по-рано от 2 месеца или не по-късно от 5. Тоест, така някъде отива есента, нова година, времето, в което евентуално, ако има внесен такъв проект, ще се разглежда и той трябва да бъде подкрепен с квалифицирано мнозинство. Тоест, това означава високо съгласие от народните представители. И някъде далеч във времето. Много преди това, ние трябва да знаеме това, което е на дневния ред след провеждане на избори. След провеждане на избори, на дневния ред е конституиране на парламент, след което излъчване на новото правителство. Било то същото. Понякога едно и същото. Смисъл повтаря хората. Госпожо Михайлова, ще се възползвам от това, че сте мой гост и от вашия политически опит, така или иначе. Не знам дали да задам въпроса като съвет, който да дадете сега на политиците. А не съвети не давам. Така. Значи, минавам на другото. Тъй като сега ГЕРБ и СДС се явиха заедно на тези избори, кой ще представлява десните в този парламент според вас? Ами вижте, там има състезания. Практически имаме формации, които няколко от тях претендират, че представляват десните. Ако щете, няколко от тях членуват в едно европейско семейство на Европейската народна партия, което не ги прави еднакви, разбира се. Защото дори в това семейство на Европейската народна партия имаме различни течения и конфигурации. Така че за дясното претенцията е голяма в случая. Разбира се, Демократична България има и тази претенция или поне една част от нея. Така че не е останала без представителство. По-скоро проблем е по-тежкия в лявото. Да, там виждаме какви са проблемите. Но аз ви питах за това дали седесарите, онези седесари, които вие представлявахте, сега чувствате ли се представени в парламента? Вижте, онези седесари, ако говорим за първите години, в момента може да ги видите навсякъде почти пръснати. Аз лично се чувствам представена, ако въпросът е към мене, да. Добре. Аз намирам своето представителство и може би само да кажа, че това може би е най-важното. Парламентът е представителен орган на различните политически възгледи, които има в
обществото. И това е смисъла на парламента. И за това трябва да се възстанови и дебата, който се води вътре по един аргументиран начин, цивилизован, надявам се, това не значи без страсти, но ние, гражданите, да може да чуваме своите представители, да виждаме, че някой защитава нашите виждания. Благодаря ви за това интервю. Ще се радвам да продължим този разговор в някои следващите ни предавания. Неизвестни граждани от няколко дни сичат дървета в столичния квартал Люлин. Разказахме ви за това малко по-рано в социалните мрежи. Живеещите там са сигнализирали вече столичните инспектората. По случая работи и полицията. Още от Софи Цветкова сега. Здравей! Добро утро от квартал Люлин. Ето, виждате, тук зад мен са вече изсечените дървета. Неизвестни са както лицата, така и причините за този зелен тероризъм, екотероризъм, както го наричат и живущите тук. Сега при мен са кмета на район Люлин, инженер Милко Младенов, както и живущи в блок 535. Тук при мен са свидетели на случката. Разкажете, какво видяхте? Да, здравейте. Ами, два пъти за една седмица се случва поетапно да изрязват дървета. От кога е първия случай? Първият случай е на 1 април и се отрязаха три дървета тук до тази пейка. След това извършителите завлякоха ги на тази поляна и избягаха. Действието се случва обикновено за 3-4 минути. Вторият път беше вчера сутринта. Не беше ясно времето, но въпреки това ги снимах и ето това последствие. Каква е причината според вас? Добро утро отново. Причина все още се търси. Каква е причината? Това, което ние знаем, че това е частен терен, не е получил разрешение за каквото и да било действие върху него. Най-вероятно изрязването на дърветата е снимков материал за празен терен, за да може да се получи разрешение за каквото и да било строителство, действие или както искате така го наречете. Как ще процедирате от тук нататък? Ами, сигнализирали сме абсолютно всички органи по каналния ред, включително и община Люлин. Кмет на общината е при нас. Той още вчера се отзова на сигналите. От тяхна страна като администрация също са задействали процедура да се намери и търси извършителя. Стоим и чакаме да видим по-нататъчните действия, тъй като предполагаме, нали, не може да сме сигурни. Това нещо ще продължи, тъй като частният имот е зад вас до оградата на кучешката площадка и ако действаме и мислим и разсъждаваме по логиката, това нещо трябва да се изсече. Казвам добро утро и на кмета на Люлин. Господин Младенов, каква е информацията, която имате до момента? По отношение на този вандалски акт сме получили сигнал през столичен инспекторат и колегите са били тук на място, но съжаление късно, нарушителите са били напуснали тази локация, след което сезирахме органите на реда, 9-то полицейско управление и образувано досъдебно производство, тече разследване. Има версии конкретни, по които се работи. Надявам се наистина в най-скоро време да имаме открит нарушител, тъй като към този момент няма такъв. И сега ключова подробност, те засегнаха в анонса си живущите, че тук преди около 6 месеца отказана виза за строителство. Именно под претекст от главния архитект, че има съществуваща растителност. Така че, нали, без да хвърляме някакви обвинения предварително, се работи и по тази версия. Благодаря. Как е възможно според вас посред бял ден? Ние разбираме сутринта към 9:30 се е случило това. Както виждате, живееме в държавата на абсурдите и е възможно да се случи. Факта е на лице. Растителност, която е на над 30 години, е отсечена. Още по-парадоксалното е, че собственика на този терен, който се явява, 2 часа след отрязването на дърветата, е отишъл и е подал жалба в 9-то полицейско районно управление за незаконна сеч в неговия имот. Вероятно, както казаха и моите кумши, най-вероятно при празен терен се издават по-лесно разрешителни. Вие познавате ли? Визи за строеж, не го познаваме кой човека. Не се е явявал пред нас, не сме имали с него по никакъв начин срещи, за каквото и да било. Нямаме представа.
Никой не го казва. Просто никой не го познава, тъй като и от господин кмета също каза, че директно се действа през главния архитект на София. Тоест такива разрешения за каквото и да било не минават през общините, ако греша да ме поправи кмета. Тоест никой не знае за какъв човек и кой е собственика на имота. Господин... В същото време се действа, тоест и се действа целенасочено, защото това не е вандализъм. Нали, моите извинения, вандализъм е да се счупи клон, поне аз така разсъжа. Това е... умишлено действие. Господин Младенов, ще разрешите ли строителството? Той е в компетенция на главния архитект и то е отказано. Сега важно е тук да уточним, че извършихме проверка по отношение на собствеността и земята е възстановена по земеделския закон преди много години. Най-вероятно няколко сделки след това е имало. И всеки частник или поне повечето, които търсят форми на реализация по съответния ред, със съответните документи, със съответните обсъждания, процедират. Такъв вандалски акт, за мен това за първи път го виждам, не мога да го проумея. Просто това е абсурд. И искрено се надявам, че тъй като съгласно нашата наредба за опазването и поддържането на зелената система го тълкува като нарушение, искрено се надявам колегите от 9-то полицейско управление да съберат доказателство, защото за мен това гранича с престъпление. Общината ще насади ли дървета тук като жест към живущите? Говорихме с живущите, с обща инициатива, ще се засадят дървчета, да. Да, вие казвате. Да, господин кмет обеща за озеленяването на терена, но това, което ни навява на мисълта и нали, логиката, значи отчуждаването, т.е. този имот би трябвало хората или собствениците на имота да са обезщетени по някакъв начин преди много години, когато се е случил. Следващия вариант за това действие, по-скоро ме навява на мисълта, че това е начин за присвояване по някакъв начин, т.е. узаконяване на имота. Нали, няма как собствениците преди толкова години, нали, да се е случило нещо и след 30 години, т.е. след план изграждане на този блок, защото е 84-та година, да дойдат и да си търсят преди 3 години имота. Благодаря на всички. Чухте и видяхте абсурдната ситуация, която се е случила тук в квартал Люлин. Апелират се гражданите, ако станат свидетели на подобни действия, разбира се, веднага да сигнализират органите. Благодаря, София. Остава надеждата, че и наистина има и свидетели на тази проява и най-малкото, ако наистина се е случил така, хора от един бус да са слезнали, най-малкото, което да са записали номера на този бус, за да бъдат издирани. Това е престъпление наистина. С нещо обаче доста по-хубаво ще завършим днешното предаване. Повод за гордост от последните дни. Русе посрещна новите си златни спортисти, които върнаха по забравената слава народните штанги. Надежда Менгуен, Ангел Русев и Стилян Гроздев станаха шампиони на Европейското първенство по вдигане на тежести в Москва. Повече за тренировките, трудностите, предизвикателствата, които трябва да преодолеят, ще ни разкаже сега Теодор Стамбулиев. Добро утро! Добро утро! Намираме се в залата по вдигане на тежести в спортен комплекс Ялта. В тази зала всъщност младежите, които се върнаха с злато, са изковали тези медали. Сега с мен са те, заедно с техния треньор, господин Атанасов. Господин Атанасов, това състезание беше отлагано, мисля, че три пъти. Как се възстановява форма след това постоянно подготвяне, след това пауза и така? Ами ние не сме бегали от подготовка и от форма. Гледахме да задържим самите състезатели в максимално добра форма. Много е трудно, но справихме се благодарение на техните усилия и стабилната психика, която имаха, защото цяла година във форма няма как да бъде. Прекалено много лишения и ние отбягвахме да се срещаме с други хора. Гледахме да ги изолираме от всяка, нали, предвид пандемията. И заради това и целият национален отбор няма нито една положителна проба. Добре, когато отидохте на това състезание, и то при положение, че наистина сте правили такива отлагания, подготовки, малки паузи и така нататък, какво беше усещането? С каква нагласа отидохте там? Ами всички състезатели очакваха с нетърпение това състезание, защото повече от година те нямаха никакво състезание и всеки беше много на вид, на хъсън и искаха да покажат най-доброто от себе си, което го направиха. Такива медали скоро в Русе и в България носени ли са при подобни състезания? Ами, специално за един клуб, трима европейски шампиони наведнъж, не е имало никога. Да, така е.
Добре, да ви попитам също, понеже така или иначе нивото е било доста високо, от кои бяха най-силните противници? Ами, те всички са добри. И италианци, и германци, и Грузия, специално преселян, там беше голямата битка, нали, с грузиница. Румънците също така много добри, които те също подпираха, но ги смачкахме. Надя, кажи ми, какво си мислеше, когато отиде на това състезание, когато излизаше и кое беше най-трудното за теб в него? Не съм изпитвала някакви много сериозни трудности. Мислех се, че трябва да се реализирам, да направя своите опити, да дигна това, което съм вдигала в залата и нещата ще се получат и се получиха. А при теб какво беше усещането? Имаш ли някакви притеснения, отлагане заради кой? Притеснение нямаше, защото бях доста добре подготвен за това състезание. Да, нямаше никакви трудности. Добре, а ти с каква нагласа отиде на него и всъщност наистина какво се получи? Какви бяха очакванията ти реално? Очакванията ми бяха минимум да е медал, понеже бях доста добре подготвен. Какви бяха другите въпроси? Да. Също така да ви попитам, господин Атанасов, какво е нивото на Русенската спортна школа по вдигане на тежести? Мисля, че и на други места имате отворени салони. Има ли желаещи? От каква възраст почват децата? Русенската школа е една от най-добрите в България. Възрастовата група, която, нали, почваме да се занимаваме с деца, е 10-11 годишна възраст, докато имат желание. Колко младежи има в момента, където? Около 40 деца. 40 деца? На какъв принцип тренират? Безплатно ли е? Има ли условия? Помага ли ви се? Ами всичко е безплатно при нас. Ние нямаме такси. Никакви такси не вземем. Дори по състезания пак ние си им плащаме, нали, разходите на състезанията. По другите зали се занимава изцяло, нали, съпругата. Ами дори и тя се занимава и тука, защото аз съм по лагери постоянно. И при нея е много трудно, защото тя се занимава повече с тези деца и по цял ден е в залата. Дали в тази зала, дали в някоя друга, без значение. Среща ли се разбиране? Имате ли спонсори, хора, които да ви помагат? Ами, нашия председател, доктор Кирил Панайотов, изцяло той ни подпомага. Изцяло той се. Други няма. Така, от тук нататък, какви състезания предстоят? Олимпиада все пак предстои. Има ли шанс от тези младежи някой да се класира? Шансовете за Олимпиада са на Стилян Грозев. Той е в класацията, но при нас специално българите имаме право на две квоти, които четирима се борят за две квоти. И до края нищо не може да се каже, нали, кой е класиран, кой не. Ще изчакаме края на май месец и тогава ще се разбере. Благодаря ви и накрая да попитаме всеки един от младежите какво си пожелават от тук нататък, съвсем накратко. Аз си пожелавам само да сме живи и здрави и да нямаме контузии. А ти? Живи и здрави и много успехи. И последно, олимпиади? Ами, дома се класирам за олимпиади. Минимума, кой ще бъде, е медал. Благодаря ви, благодаря на всички. Това са нашите русенски медалисти и ние им пожелаваме много златни медали от тук нататък. Това е нас, колеги. Стискаме палци, това да е само началото за тях наистина. Благодаря ти, Теодор. Какво следва в програмата на БНТ? Разбира се, след новините в 9, 100% будни с Мария и Стефан. Какво ще видим в днешното предаване? Ще ни каже очевидно само Стефан. Здравей! Здравей и добро утро. Мария пристига тук, няма защо да се притесняваме. При нас обаче ще разберем защо е важно да се научим да говорим правилно пред публика. И ще ни разкаже за това Диана Борисова, професор по сценична реч в НАТФИС. Яна Никола ще представи Дори без теб. Ще си говорим за това кои са най-честите конфликти в семейството. Ще го обсъдим с психолога Милена Ташкова. Вкусът на живота и здравето през 2021 година. Ще си зададем големия въпрос. Какво е това да имаш голямо семейство? Ще ни гостуват Надя и Валди Събеви, които имат 4 деца. Майко. Добре, има какво да научим очевидно. Благодаря ти. Преди това обаче научете важното, посвете у нас до този час с Румен Йовчев. До утре, 5 минути преди 6.